Штатът Нью Йорк нападна граждани на Лучано на 13 май 1936 г. Лучано беше изправен пред състав на Върховния съд под председателството на Филип Маккук, юрист католик, напълно лишен от милосърдие, който изпитваше очевидно отвращение към обвиняемите, само от вида и му се повдигаше. Томас Далай беше свръхвъзбуден, старателно подстриганите му мустаци изглеждаха като лакирани. Цяла армия от помощници носеше боеприпаси под формата на досиета, и ги предаваше на главния стрелец, който се готвеше да направи на пух и прах цялата тази скан. Бързо от което ефектът стана по-голям, Долей обясни на присъстващите, че без съмнение проституция е съществувала винаги в Нью-Йорк и е била източник на дребни доходи за жалки сутеньори. Но че един ден подставеното лице на Лучано, Дейвид Бетило, взел в ръцете си целия пазар на човешка плът, отнасяйки се с нея по-пренебрежително, Отколкото месарите в кланицата. Той направил от продажбата на човешката плът професия, упражнявана денонощно, която корумпира най-напред душата, а след това унищожава и телата. Синдикатът на порока контролирал под ръководството на Батило повече от 200 публични домове в Манхатън, Бруклин, Бронкс, Куинс и Харлем, използвайки от 4000 до 5000 жени които само по известни на полицията данни правили повече от 12 милиона долара годишен оборот. Посочвайки с пръст Лучиано, прокурорът заяви, откакто Лучиано е взел нещата в свои ръце, индустрията на порока се е здобила с много ефикасна и действаща точно като добре смазана машина организация. Ще бъде доказано, че Лучиано се е намирал на върха на издигнатата в Нью-Йорк пирамида. Нито лъки, нито някой от останалите обвиняеми някога е имал контакти с момичетата, нито пък е вземал парите. Независимо от това, Лучано винаги е бил в течение на операциите в подробности. Ще ви покажем каква е била точно ролята на този човек, чието желания са били равносилни на заповед за онези, които са движили индустрията на порока. В цялата тази история останалите обвиняеми само са изпълнявали неговите заповеди, както се вижда, тактиката на умелия, да Лей се свежда до това, да съобщи незабавно за своята безпомощност. Той действително няма нито едно веществено доказателство, за да може да осъди Лучиано. Лъки го знаеше. При това не само той. По-късно, между приятели, той ще признае, че е изразходвал 1 милион долара в опита си да се измъкне от това неприятно положение. Адвокатът му моя Полаков, приятел на еврейския клан и на Мейрландски, беше рядко умел. За да засили защитата, той се обгражда с Френсис Адамс, който току-що бе подал оставка, след като бе заемал мястото на Долей на поста прокурор на САЩ за Южната област на Нью-Йорк и с Джордж Мортан Леви, най-прочутия нью-йоркски адвокат. И така Лъки се чувства добре. Секретарката на Долей, госпожа Рос, и до ден днешен е впечатлена от него. Той беше арогантен, сигурен, че ще успее да обърне нещата в своя полза. Изглеждаше убеден, че господин Долей няма да може да направи нищо срещу него. Не направи никакво признание. Беше по-малко шумен от другите. Цялото му поведение беше поведение на супер-шеф. Предварителна декларация пред съдебните заседатели, адвокатът Леви заяви, че Лъки не познава никого от задържаните с него, че ги вижда за пръв път с изключение на Бетило, за когото признава, че е виждал два или три пъти случайно. Тактиката на Леви целеше да опровергае твърденията на свидетелите, като се опита да докаже, че те не са имали никакви контакти с Лучано и са променили първоначалните си показания, което беше вярно. Тогава, поради липса напреки доказателства срещу Лучиано, господин Дауей предприе стратегически действия, които включваха два етапа. Първо, да докаже, че останалите обвиняеми действително ръководят изнудванията в проституцията, а след това се постара да докаже, че Лучиано е бил в тясна връзка с тях. За да успее да го направи, в продължение на две седмици, той направи парад на една невероятна върволица от проститутки, и съдържателки на публични домове. Издокарани в стила на леките момичета, което само по себе си беше вече представление, разните там джени фабриката, флококаина, маги ролетката, люсине бърза и лили към шика, деби бурята, нанси малката длан, Флавия реката и така нататък трябваше да повторят под клетва показанията си за начина, по който действа синдикатът на порока. Естествено, адвокатите на Лучано подчертаха, че не признават свидетелите, на които не може да се вярва. Тъй като самите те са обвиняеми с още по-настръхнали черни мустаци, готов да хапе, Далей докара тогава свидетелите, работещи в хотел Уолдорф. Една млада жена, която разтребваше апартамента на лъки, направи смазващо показание. Тя разпозна няколко от другите подсъдими, тези, именно, които Чарли не беше виждал през живота си, които посещавали редовно апартамента му. След това нещата се усложниха още повече, когато на 24. 25 и 26 юни, Далай направи последно усилие с най-важните си свидетели. Милдрид Харис, чийто мъж Питър Балицър беше лейтенант на Бетило, съдържателка на публичен дом, заяви, че мъжът и искал да се оттегли от изнудванията, но тъй като Бетило не му разрешил, той отишъл при Лучияно в Уолдорф, за да иска да му върнат свободата, но Лъки казал не. За пръв път името на Лучано бе поставено на първо място. Втори свидетел – Фло Браун кокаина, друга сводница, любовница на Джими Фредерико, разказа, че е присъствала на важни събрания на синдиката на порока, на които всички шефове на банди са се обръщали постоянно към боса Чарли Лък и Лучиано. Трети свидетел. Бихме могли да я наречем Нанси Пресата. 26 годишна проститутка с прекалено развит гръден кош, слабовато лице и угаснал от наркотиците поглед. Сутеньорът Ралф Лигория беше настанил в Харлем, в публичния дом на Джеймс Русо. Тя заяви, че е била принудена да започне да проституира на 13-годишна възраст, че е била любовница на най-важните шефове Локси Гордън, Дъч Шулц, Чиротеранова, Джоа Адонис. Тормозана от защитата, която ревеше, че тя страда от манията да лъже. Тя бе прекъсната от председателя на Божен католик, когато за да докаже истинността на твърденията си, тя поиска да каже какво най-много обичат тези господа. И по какъв начин тя е удовлетворявала желанията им, когато загубила свежеста си. Сутеньорът и казал, вече край на категорията екстра ще се продаваш за много пари Лигори гори бдял пред вратата й, за да не се бави повече от 10 минути. Сеансът струваше 2 долара. Пълен упадък. Един ден, каза тя, ми се стори, че сънувам. Лъки Лучано ме потърси по телефона. Той ме беше избрал, убеден, че съм добра проститутка. На подсъдимата скамейка Лучано подскочи. Ето какво разказал той за този рядък момент на Мартин Гош. Не можех да повярвам на ушите си, когато започна да разправя тази история. Имах чувството, че някой ме е ударил по главата с бухалка за бейсбол. Как ме виждате да се обаждам по телефона на толкова дълнопробна проститутка, която работи в Бардак за 2 долара. Но когато се огледах, аз си дадох сметка, че този глупак съдията и съдебните заседатели вярват. Но изненадите не бяха свършили. Нанси пресата отиде още по-далеч. Той ме караше да ходя в апартамента му 39 с Фолдорф Тауърс. Всеки път, когато ме викаше, Чарли ми даваше по 100 долара, но ние само разговаряхме. Никога не сме спали заедно. Чарли не можеше. Разбирате ли какво искам да кажа? Посветените разбираха много добре, че в досиетата на Долей има подробна информация за някои моментни проблеми на Чарли, че урокът е отлично научен, още повече, че след един въпрос на Долей Нанси, започна да описва подробно апартамента на Лучано. Правейки това така добре, както Бойскалт тренирал за наблюдателност. Що се отнася до Чарли, 20 години по-късно, при спомена за това, още му се повдигаше. И ето ти тебе картинка, една проститутка, грозна като смърта, която сигурно си е вирила краката хиляди пъти с различни типове. Изтегната като кралица на леглото ми, докато аз спя на дивана, защото не мога да чукам. Гледах съдията Маккук, докато тя разправяше всичките глупости и този жалък ахмак зяпаше тази проститутка, като че ли е английската кралица, а аз Лук, беше вече достатъчно неприятно, че този мръсен дълъй се опитваше да си създаде име на мой гръб с лъжесвидетелства. Но по средата на процеса да стане ясно, че Лък и Лучиано не го дига. Почнах да се надигам на подсъдимата скамейка. Знаех само, че трябва веднага да стоваря и умрука си върху нечия мутра и пет пари не давах за това, кой ще е потърпевшият и какво щеше да ми струва това. Моя Полаков видя, че искам да стана, хвана ме за ръката и така ме настъпи по крака, че ми смаза пръстите. Заболяме толкова силно, че нямаше начин да помръдна. Изкрещях от болка. Всички в залата се обърнаха към мен и ме погледнаха и бяха нужни две-три минути, за да настъпи отново спокойствие. Забелязах, че Джордж Левис и води бележки с голяма скорост. Седях между него и мое, и той ми пошушна на ухото. Не се нервирай, Чарли, това момиче в момента ни прави огромна услуга. Казах една молитва, надявайки се, че той знае за какво говори. Той знаеше. По време на контраразпита, успя да накара Нанси пресата почти да признае, че може би са и показвали снимки на апартамента на Лучиано в кабинета на прокурора. Той доказа, че момичето не знае къде точно се намира Уолдорф. Джон Дейвид Харди, заместник директор на Тауърс, потвърди, че е невъзможно да се стигне до апартаментите, без да се мине покрай рецепцията, и че оттам задължително искат съгласието на наемателите, за да пуснат посетителите да се качат. Много се съмнявам, че някой някога е виждал тази дама при нас. Завърши той презрително. Долей стискаше зъби от ярост, а мостаците му настръхнаха. На всичко отгоре един от свидетелите му, Франк Браун, директор на хотел Барбизон Плаца, от когото очакваше да заяви, че познава Бетило, Лигори, Пенокио и други гангстери, защото ги е виждал с Лучиано, заяви под клетва. Разбира се, познавам много добре господин Лучано. Той е бил наш клиент. Гордея се с отличната си професионална памет. Не само не съм виждал никога другите господа с него, но аз лично не съм ги виждал никога в хотела прокурорът си възвърна предимството, като показа списък с телефонни обаждания, съставен по книгите на Уолдорф, като повечето от тях бяха от тайните номера на Чиро Теранова и Алка Поне, Други до ресторанта на Челентанов Лоуър Ист Сайт, штаб-квартирата на синдиката на порока. Но Долей беше единственият, който твърдеше това, без да може да го докаже. Същата вечер, след съдебното заседание, Лъки поръча да качат в апартамента му изискана вечеря за адвокатите му и на на приятели. Изведнъж Гай Орлова се разплака и той призна, че по това е разбрал колко зле се развиват нещата му. Призна още, че му е подарила любовна нощ. Изпълнена с тревожна нежност, която го е потресла. На следващия ден Джордж Леви се вдигна на Штурм, за да получи оправдателна присъда. Той говори много убедително. Не обвинявам Том Дауей в подкуп на свидетели, но казвам, че помощниците му, в силното си желание да се харесат на шефа си и жадни за малко слава, са събрали група актьори и са изфабрикували съшит с бели конци сценарии, който господин Дауей е приел за истински. Том Дауей не представи нито едно доказателство. Което да доведе до осъждането на клиента ми. Той се надява да изтръгне тази присъда с помощта на предубеждения, създадени благодарение на истерия, в печата и на всичко това, в което този великолепен режисьор е накарал публиката да повярва. Той се надява да бъде издадена присъда заради престъпления, които Лучиано извършил преди много години, защото до сега се е изплъзвал от затвора, защото е излъгал, за да получи разрешително за носене на уражие. Той се надява, че ще го осъдят, защото Лучано е излъгал казвайки, че се е занимавал само с незаконна търговия на алкохол и че е професионален картоиграч, долай е отговори с великолепно построена обвинителна реч, изпълнена с грация, с демагогия, много жива, нанасяща все по-силни удари с всеки следващ изтъкван аргумент. В края на речта, в пристъп на сляп бяс, той посочи Лучияно с пръст, преминавайки в крясък. Този субект нарушаваше дадената клетва с отвращаващо фарисейство през цялото време, докато даваше показания. Аз съм сигурен, че докато го слушахте, никой от вас не е вярвал, че пред него стои професионален картоиграч или пък събирач на залози, не се е съмнявал, че това е най-големият гангстер в Америка, Доей пледира в продължение на 7 часа. Сигурно думите му са оказали някакво въздействие, още повече, че съдята Мак Кук, който трябваше да закрие разискванията, Произнесе истинска обвинителна реч, без да се поколебае да даде израз на вътрешното си дълбоко убеждение, заявявайки на съдебните заседатели: Ако някой получава пари, идващи от проституцията, дори ако не са му дадени направо от проститутките, или ако тези суми служат за развитие на проституцията, този човек е виновен пред закона. Престъпленията, в които са обвинени тези хора, са от най-низките и долните и онези, които подкрепят или са съучастници в подобни престъпления, нямат място в обществото на порядъчните хора. Съдебните заседатели се оттеглиха в 20.35 часа в събота, 6 юни 1936 г. за да оповестят присъдата си едва в неделя, 7 юни, в 5.25 часа. Едуина Дерер, председател на състава, Прочете с напрегнат глас Случано. Признава се за виновен по всички точки на обвинението, следваха другите присъди. На 18 юни всички обвиняеми бяха заведени при съдията Маккук, за да бъдат съобщени присъдите. И той се обърна с непристорено ликуване към Чарли Лъки. Един умен, смел и мъдър съдийски състав ви призна за виновен, защото сте ръководили престъпна конспирация или организация. Действаща в голям мащаб в Нью Йорк и имаща свои разклонения в съседните области. Това ви прави отговорен както пред закона, така и пред морала, за всяко жестоко или възмутително действие, както и за грабителството, с което са били съпроводени действията, извършени от задържаните с вас. Не съм тук, за да ви чета морал, а за да ви наложа наказание тъй като изглежда няма никакви извинения за вашето поведение и никаква надежда да се поправите. Съдебният състав ви призна за виновен по 87 точки на обвинението, а съдът ви осъди общо на 30 до 50 години лишаване от свобода. При прочитането на тази присъда, по-тежка от която не беше произнасена за сводничество, Чарли направи усилие да повдигне левия си клепач, да разтвори широко очите си, за да види съдята и да му се усмихне леко. И успя. По-нататък ще видим как започва да се изпълнява отмъщението на лъки лучано срещу съдията Мак Кук. То беше чудовищно безмилостно. Луис Бетило получи 25 до 40 години лишаване от свобода. Том Пенокио, 25 години за рецидив. Джеймс Фредерико, 25 години за рецидив. Ейп Уоркман от 15 до 30 години затвор. Ралф Лигори, от 7 години и половина до 15 години затвор. Присъдите на Джеш Джейкъбс, Бенни Спилър, Майер Беркман бяха отложени. Джек Еленстейн, Питър Балицър, Ал Вайнер, Дейвид Маркъс, признали се за виновни, бяха осъдени на лишаване от свобода само от 2 до 6 години. Макар, че подадоха молба, съдът отказа на осъдените възможността да бъдат освободени под гаранция. Естествено, присъдите бяха широко коментирани. От чисто правна гледна точка присъдата на Лучиано безспорно беше пресилена. Тъй като срещу него нямаше никаква сериозна улика, а от друга страна свидетелските показания срещу него оставаха безкрайно подозрителни, както заради начина по който бяха издекламирани, така и поради подозрителността на свидетелите. Ние разпитахме хора, имащи отношение към този въпрос. Марей Гърфин, председател на Федералния съд в Нью Йорк, имаше куп измишлени, разпространявани от съучастниците на Лучано. Които се опитаха да накарат хората да повярват, че сме устроили заговор срещу него, че е имало сблъсък между Дауей и свидетелите. Ние не сме създали тези свидетели. Те се обърнаха към нас. Джозеф Кайц, официален делегат от синдиката на докерите. Много хора дори на мен са ми казвали това, че сме оказвали натиск. Това не е вярно. Единствените начини за оказване на натиск, които сме използвали, за да ги накараме да проговорят, са тези, които законът ни разрешава. Тези свидетелски показания бяха поддържани и пред апелативния съд, а след това и пред Върховния съд. Нищо не можа да разколебае тяхната убедителност. Джон О'Конъл, бивш началник на следователите на прокурора Дауей, когато се заговори за нов процес, някои свидетели се отказаха от показанията си. Съдията, който беше председателствовал първото дело, и беше осъдил Лучано, ги повика всичките и ги разпита по-отделно. И всички потвърдиха, че показанията им по време на първия процес са верни Ник Гаш, журналист в Нью Йорк Таймс, специалист по въпросите на мафията. Лесно е да се подскаже на проститутки, които са непостоянни, какво трябва да повтарят пред съда. Чарлз Брейтъл, съдиява Върховния съд на Нью Йорк, Основната причина за строгостта на издадената срещу Лъки Лучано присъда беше да се втълпи в съзнанието на хората, че с екипа на Долей не може да се хитрува. Сигурно е, че Лучано можеше да получи и други тежки присъди за други престъпления. Честно казано, електрическият стол протягаше ръце към него за една добре заслужена прегръдка, което не пречи насилието, оказано от и над Лучано с изходна точка проституцията да е долен удар. И издадената присъда никак да не съответства на липсващите доказателства. В крайна сметка Доей искаше да смъкне кожата на Лучано и успя. Целта оправдава средствата. Поговорка, която от своя страна Лучано също прилагаше безмилостно. Всъщност, в декларацията си пред журналистите, след своя подвиг, Доей заяви открито: Естествено, и вие сте го разбрали, това не беше дело, занимаващо се с морала. Процесът беше за изнудване и незаконна търговия. Контролирането на всички форми на организирана проституция в Нью Йорк е само второстепенно занимание на осъдените. Изнудването на проститутките беше само средството, което ни позволи да ги приберем на топло. Знаем, че някои от главните обвиняеми в този процес, както и други криминални престъпници, намиращи се под заповедите на Лучано, са завзели последователно контрола над обединенията за разпространяване на опиати, нелегалната лотария, лихварството, италианската лотария, укриването на крадени вещи и изнудванията в някои отрасли на промишлеността, на което Лучияно отговори. Естествено прочетох декларацията на Дауей от първия до последния ред. След като публично бях завлечен в калта от банда проститутки, които се продават за няколко цента, след като изслушах този луд Макук да ми лепва това, което беше равносилно на доживотен затвор, мръсотиите, които прочетох, ме ядосаха най-много. Този жалък мръсник пристига, перчейки се, и признава, че ме е осъдил за всичко, с изключение на това, в което ме беше обвинил. Аз знаех, че той знае, че не съм бил замесен пряко или косвено в проституцията и че никога не съм виждал тези жени. Но самият Дое е такъв гангстер, легален гангстер, че ме нападна отзад и ми заби нож в гърба. Ако ме беше замъкнал в съда и ме беше съдил за нещо, което наистина съм направил, включително и съучастничество в убийство, щях да приема това като мъж но от момента, в който научих какво е казал Дала и в края на процеса, нещо като тумор, като че ли започна да расте в мен. Някой ден този тумор ще се пръсне и по един или друг начин аз ще успея да се реванширам на 18 май 1936 година. Лучано беше преместен от затвора на гробовете, Нью Йорк в Данемора, най-северната част на щата. Още изпълняваха обичайните формалности, когато началникът на охраната му каза «Ще работите в пералнята». Лъки отговори сухо. «По-скоро мене ще трябва да прекарате през машината. Аз имам нужда от избелване». Заведоха го в килията му. Първият ден той не говори с никого. Когато настъпи нощта, пусна радиото. И едва тогава му стана наистина мъчно. Причината беше проста. Тази вечер на 19 юни 1936 г. черният бомбардировач от Детройт, Джо Луис, щеше да се срещне с световния шампион във всички категории – немеца Макс Шмелинг. Първият бас, на който Лъки се беше хванал 10 дена преди това, беше, че ще бъде до ринга заедно с приятелите си. Приятелите му бяха там, снабдени с билети, които раздаваха щедро. Него го нямаше. Басът беше загубен. Вторият блок беше заложил 5 срещу едно, че Шмелинг ще победи. Когато пусна радиото, се хвана на трети бас сам със себе си. Ако Шмелинг бие, ще изляза. Ако не бие, ще пукна тук. До 12-тия рунд Чарли беше убеден, че никога повече няма да бъде лъки, щастливеца, когато изведнъж коментаторът изрева. Противно на всички предвиждания, Макс Шмелинг току-що бе нокаутирал Джо Луис. Значи всичко беше окей. Okay. Чарли се изправи с един скок, застана срещу надзирателя Максуел Пирс, стоящ за трешетката и за първ път проговори. Видя ли как нацистът прекара негрото? Аз пък ще прекарам Дауей и ти се заклевам, че няма да остарея тук. Току-що спечелих 150 хиляди долара на бас, спечелих и малко отгоре върнах си късмета. Ще изхарча всичко спокойно. Това не стана нито спокойно, нито на галоп. Просто душата на компанията Лучано се взе в ръце, а след това постепенно взе в ръце и контрола над организацията. От килията си вечерта, когато се състоя мачът, той вече подготвяше реванше си своето страшно завръщане което щеше да направи един ден от него човек е едно на синдиката на престъпниците. След преместването му в Данемора главната грижа на Лъки беше да приготви колкото е възможно по-добре досието си за преразглеждане на процеса, което на първо време беше единственият му шанс да се измъкне от клопката на присъдата от 30 до 50 години лишаване от свобода. За тази цел той мобилизира нов адвокат – Джорджи Уолф. Той го накара да носи в себе си чекова книжка с непопълнени, но подписани чекове, и му нареди и знам, че момичетата излъгаха. Трябва да ги намерим. Не трябва да е чак толкова трудно, за тази цел разполагаме с най-добрите хора. Когато ги открият, не трябва да ги сплашват, нито пък да им се оказва някакъв натиск, тъй като това ще се обърне срещу мен при най-малкото оплакване от страна на някой от тези проститутки. Вашата задача е да ги накарате да разберат къде е техният собствен интерес. Времето минава, времето ще мине. Всички ще ги забравят с изключение на мен. Но ако кажат публично, истината, просто истината, те няма да има за какво да се притесняват до края на кучешкия си живот. На Полаков и Уолф бяха нужни повече от две години, за да открият началото на следата на Фло Браун Кокаина, Милдрид Балицър, Нанси Пресата. Главните обвинителки като че ли се бяха изпарили яко дим. Най-накрая, през декември 1938 г. един човек от синдиката проникнал в иначе добре охраняваните канцеларии на прокурора Дауи, успя да фотографира едно писмо на Фло Браун Кокаина до Сол Желп, един от помощниците на Далай. Ето в общи линии най-важното от съдържанието на писмото. Момичетата. Става дума за Милдрид, Нанси и така нататък. И аз сме много разочаровани. Били сме идиотки да повярваме на думата ви. Считахме сключените с вас споразумения за железни, а те се оказаха картонени. Вие добре знаехте, че искаме да се настаним окончателно тук. Как мислите, че можем да се защитаваме сериозно? под текст, да упражняват най-старата в света професия с всички тия ваши хора, които ден и нощ са до нас, под предлог, че ни закрилят, а и сумите стават все по-малки, съвсем не такива, каквито бяха оговорени. Това не трябва да продължава, трябва дори нещата да се променят. Бяхме сключили споразумения, придържайте се към тях. В противен случай, ако не си получим парите и истинска свобода, момичетата и аз сме решили да направим нещо, което със сигурност няма да се хареса на господин Дауей. Писмото беше изпратено от Париж. Полаков се свърза с Костело. Заедно създадоха един екип от джентлмени гангстери, принадлежащи на света на картоиграчите, изглеждащи добре, умни, абсолютно спокойни. Дума не можеше да става за бруталност. Напротив, бяха фини психолози, наблюдателни и търпеливи. Те бързо откриха момичетата, влязоха във връзка с тях. За тях на голяма изненада полуцеломъдрените госпожици съвсем не бяха изплашени, а само възмутени, че са били изиграни от главния прокурор. Побързаха да покажат добрата си воля и подписаха съвсем законни документи, в които признаваха, че признанията им са били изфабрикувани в кабинета на Долей след тежки заплахи, а след тях и обещания, които сега се изпълняват наполовина. Всички бяха имали работа с преките сътрудници на Долей, най-вече с Желп и Гарфейн. Нямахме избор, трябваше да направим, каквото казват, или щяха да ни наложат максималните присъди за проституция и наркомания и нарушаване на добрите нрави. А ни предложиха чисто и просто да ни пуснат, да ни дадат билети за Европа, уверяваха ни, че ще получаваме определена сума, докато сме живи, адвокатите тържествуваха, още повече, че и от затвора Синг Синг Джо Бендикс пишеше на Полаков, за да го уведоми, че хората на Дуей са се подиграли с него. Доказателството той продължаваше да бъде в затвора, въпреки обещанията да го изкарат оттам, че е участвал в една напълно измислена история и че пред съда е пял послушно, натапяйки лучано. Пред апелативния съд Томас Дала и се направи на Как можеха да се съмняват в почтеността му? Кой го обвиняваше? Хора събрани от кол и от въже. Та нали той го беше предвидил? Синдикатът на порока щеше да оказва недопустим натиск над свидетелите на обвинението. И ето, въпреки взетите, от него мерки това ставаше. Ще се остави ли съдът да бъде изигран? Не виждате ли, че става дума за огромна измама? Ще отвори ли съдът клетката на окование в Данемора див хищник, за да продължи безнаказано делото си и да разлага тела и души? Не беше ли техен дълг да закрилят невинните? Съдиите се съгласиха с него с изключение на един единствен, който опорито смяташе присъдата на Чарли Лучано за много дълга, много тежка, много крайна, като се имат предвид неубедителните доказателства, които са били приведени. Присъдата бе потвърдена. Лъки Лучано щеше да остане в затвора от 30 до 50 години, или казано по друг начин до края на живота си. Глава 7. Луис Лепки е бухалтер на косам от електрическия стол. В Данемора Лучано живееше така, като че ли се намираше в Уолдорф Тауърс. Поведението му до най-малките подробности бе поведение на господин, който не държи да бъде виждан, разпознат и обезпокояван. В тази постройка от черен камък бяха затворени най-закоравелите и непоправими бандити. Лъки ги избягваше лесно поради репутацията си на супер Биг Бос. Тя го държеше по-далече от тези, които по правило търсят да наложат волята си над новодошлите. Започна работа в пералнята. Грижейки се да не бие на очи, той щеше да остане там, ако парата от врящата вода, смесена с хлор, не създаваше нетърпима атмосфера. Това го принуди да действа другояче. Костело направи необходимото. Някои пазачи закреглиха банковите си сметки, а Лъки стана чиновник в библиотеката. Там той се научи да чете друга литература, освен вечните вестници. Вече не можеха да го намерят. През свободното си време, той се занимаваше единствено с четене и се самообразоваше много задълбочено. По природа подозрителен, той криеше винаги заглавията на избраните книги. Извън загубената свобода, никакъв друг проблем не го смущаваше сериозно. Организацията, създадена по негови идеи, и с неговия талант работеше чудесно. Просто империята трябваше да се приспособи към факта на отсъствието му. Той повери опазването на кралството си на големите управители. Изборът му падна върху Джо Адонис, който трябваше да запази непрекъснат контакт на първо място с фамилията Масерия, а после и с останалите фамилии на мафията. Лучано хранеше особено уважение към Франк Костело. Възложи му контрола на всичките си дружества, прибирането на дължимите проценти инвестирането в зависимост от реализираните печалби, но най-важното – той го постави между себе си и Вито Дженовезе, о когото от първия ден усещаше мръсника. Вито се занимаваше изключително с трафик на наркотици във всичките му варианти. Той никога не е прости на Франк, че го е изместил на по-заден план в този период. Накрая Мейр Лански, добрият стар Мейр, винаги готов да му измени малко, но не много, защото нямаше да е благоразумно. На него Лучиано повари своята част от казината и нелегалните залагания. Казината лъки ценеше безкрайно. С библейска простота те се превръщаха в дойни крави с подути от долари в имета. Като че ли всички американци обичат да се оставят да бъдат лъгани. Това Чарли беше разбрал още в кварталното училище. Малките американчета се хващаха на бас по повод, а и без повод. Отгоре на всичко те се отличаваха и с рядка наивност, която не се променеше с възрастта. Истински кокошки, които снасят златни яйца. На този проблем Чарли се замисли сериозно в края на 1933 г., когато стана ясно, че Рузвелт ще отмени сухия режим. Бандата на Седмината големи разполагаше с значителни фондове, пряк приход от незаконно производство, разпространяване и търговия с спиртни напитки, милиони долари, които трябваше да работят, да бъдат вложени отново. Без някой да разбере техния происход. Той сподели своите тревоги с Лански, който призна, че това е и неговата най-голяма тревога. Но в компанията на Нуки Джонсън е скитал с жар от Атлантик Сити до Маями на шир и надлъж по Флорида за да влага капитал в недвижими имущества, построяване на хотели, създаване на курорти. Сподели и че е пропътувал още 150 км до Куба по покана на техния доставчик на Ром Диего Херера Суарес де Анала. А на място как да не осъзнаеш, че този райски остров с климат дори по-постоянен от този на Флорида, ако има луксозни съоръжения, не може да не привлече богатите туристи от щатите. И понеже на човек му описва на слънце, то ако има казина, те ще отидат там да си снесат мангизите на сянка, нали така? Продължи Чарли. Двамата побрати ми избухнаха в смях. Те винаги са се разбирали чудесно, особено когато става дума да оберат съвременниците си. Лъки бързо-бързо събра най-важните фамилии на мафията, 12 на брой. Той им изложи идеята си, после ненадейно поиска от всеки капо по 500 000 долара за първоначално участие. Имаше и доста възмутени. За 1933 г. това представляваше огромна сума. Виждам, че не разбирате, каза Чарли и бавно започна да обяснява, че той ще направи така, че да спечелят невероятна маса мангизи. Чък полизи от Кливланд, шефът на казиното в Ковингтън, загря един от първите. Останалите го последваха. Натъпкан с огромната сума пари, придружен от шест горили, елитни стрелци, Лански отиде на разузнаване на острова. В Хавана той установи контакти с кубинския диктатор Фулгенсио Батиста. Отначало диктаторът гледаше Лански от високо. Той бързо стана по-гъвкав, когато Лански с най-сладникави маниери го убеди, че дискретността си остава най-добрата гаранция на синдиката. Никой никога не е чувал някой да говори, например, за това, че Батиста прибира 15% от всички пратки ром, напускащи острова, нали? Веднага последваха преговори по същество. Взел съгласието на Лучано, при следващото пътуване Лански предложи сигурен контракт, който осигурява на Батиста незабавна вноска в банката Х. В Цюрих от за милиона долара. Същата сума ще се прибавя автоматично в тайната сметка на диктатора всяка година на 25 декември. Просто да повярваш за винаги в дядо Коледа. Освен това, Батиста ще получава различни отчисления от всички доходи на мафията на острова. В замяна на това, другата страна се задължава да доставя всички терени, годни за строеж на луксозни хотели, хотелски комплекси, игрища за голф, съоръжения за плажове, естествено, без да се забравят казината. От своя страна Батиста прави дори жест, като предлага на своя скъп приятел Лански контрола на вече построеното национално казино. Значи в Данемора Лъки продължаваше здраво да държи в ръцете си юздите на вълчия си впряк. Редовно Адонис Костело, Лански, Анастасия го посещаваха в затвора. Те получаваха указания, даваха отчети, предлагаха нови идеи, които получаваха или неодобрени. Един от посетителите го безпокоеше особено – Бъкси Сигъл. Той беше непостоянно момче, убиец, чиято жестокост правеше впечатление дори на събратята му извършители на отвратителни престъпления, изпълнител на присъди по заповед отгоре, не оставил никога следа, дяволски находчив при осигуряване на алиби. Бъкси не заемаше висок пост в организацията, ако не се смята Мърдър инкорперейтът. Висшият съвет, който понякога се събираше при абсолютна тайна и се състоеше единствено от Лучано, Джони Торио, Франк Костело, Мейр Лански, отказваше да му даде важен сектор страхувайки се с основание от опасна непоследователност при управлението на това, което би станало негово васално владение. Сигъл понасяше това състояние на нещата тежко и ставаше подозрителен. Та нали той заедно с Мейр, Лъки и Франк беше един от първите пионери на бандата. Защо му отказва да направи кариера, да има свое самостоятелно кралство, да бъде голям, признат и уважаван шеф? Сигъл също посети Лучиано. Той говореше с присъщия му неспокоен език, но този път имаше оправдание, защото изречените думи бяха буквален израз на това, което става във възбудения му мозък. Бък си подчерта какво смяташе за свои права, ставайки изведнъж взискателен и категоричен. За нещастие той отиде и по-далече, като извади на бял свят един труп. Трупът на Телма Тот. Ако не беше толкова увлечен в излагането на своята гледна точка, Бък си щеше да забележи гримасата на лицето на Лъки. Златно правило в организацията е да не се говори за изчезналите. Вие знаете, че те никога не са съществували. Точка. Това е, такова е правилото. Във всеки случай, едно убийство никога не се смята за направена услуга. Това е просто прилагане на общите правила. Си и истински Дон Жуан, чийто цинизъм, приятна външност, сини, перверзни, подлодяващи очи караше дозина жени да се търкалят в краката му. Организацията му беше поварила наблюдаването на Лос Анджелос и незаконните печалби от някои филмови продукции. Понеже това изкуство е в пелени, то е в неговите възможности. Беше подчертал Лъки, за да подпомогне независимо от всичко своя стар приятел от махленските побойща. Според класическия начин на действие, организацията създаде под свой контрол профсъюз на актьорите-статисти, тъй като Холивуд използваше хиляди фигуранти за своите исторически и библейски суперпродукции. Достатъчно беше профсъюзът да обяви стачка, за да бъде разорена продукцията. Така може да се каже, всички големи производители на филми трябваше да снасят пари на профсъюза, за да могат да снимат без затруднение. Телма Тот, пленителна платина на блондинка, фатална жена от първа величина, завладя екрана още с първото си по-значително появяване в Кабалеро. Заедно с Теда Бара, Нита Наути и Барбара Ламер беше между най-богатите в Холивуд. Тя беше уравновесено, интелигентно, пробивно момиче. Фактът, че е започнала да се труди като учителка в Лауел, Масачузетс, я направи интересна личност. Тот разглеждаше живота само в пряка връзка с неговия златен еквивалент. За да спечели злато, никакъв компромис не и се струваше достатъчно голям, дори и ролята на подставено лице в аферите на Лъки Лучиано. За тази страна от нейния е живот – не знаеше никой. Телма допусна груба непредпазливост от любов. Тя се увлече по един продуцент, Роланд Уест. Повери му управлението на един луксозен ресторант, който, въпреки че беше на нейно име, не й принадлежеше, тъй като всъщност представляваше част от капитала на Чарли Лъки. Телма скри тази част от истината от своя любовник, пред когото искаше да блесне малко с тази си дейност. Роланд Уест, благодарение на своите връзки, подхвана работата както трябва но съвсем естествено задържаше за себе си цялата печалба. Звезда на върха на славата, опиянена от успеха. Телма Тот не се съмняваше в своята неприкосновеност. Ужасна грешка в преценката. Човек от мащаба на Лъки нямаше да се остави да бъде минат като последен бирник. Де факто лишен от своя ресторант, естествено той постави въпроса за разглеждане от съда Кенгуру, чиято присъда беше единодушна. Смърт за Телма Тот. Чарли настоя Бъкси да се справи с тази неблагодарна задача трябваше работата да се свърши без засечки. Като си има предвид известността на Телма, смъртта и щеше да предизвика емоции, задълбочено полицейско следствие, което за да удовлетвори общественото мнение, щеше да търси усърдно виновен. Бък си се подчини, но той не само не изпитваше гордост от оказаното му доверие като на специалист от най-висока класа, но се почувства и обиден. Принуждаваха го да се занимава с второстепенни работи, а му си искаше да бъде един от големите шефове. Но като не можеше да се противопоставя на съда Кенгуру, не му оставаше нищо друго, освен да замине за Лос Анджелос, което и направи. Оттам той телефонира на Телма, като и се представи за адвокат на Лъки Лучано. След известни парипетии, успя да я убеди, че е дошъл, защото нещата могат да се уредят и тя прие да вечеря с него на другия ден. Бък си направи силно впечатление на Телма. Тя не остана равнодушна към завладяващия му чар успокои се и бързо поръча изиска на вечеря. Гълъб изграх по-френски и като допълнение любимия и пресен зелен фасул. Няколко чаши шампанско помогнаха да хлътне окончателно, а и Бъкси се усмихваше хищно и я пронизваше с сините си очи, като даваше да се разбере, че иска да проникне до най-потайните кътчета не само на душата й. Вие сте висок, хубав мъж. Вие притежавате безспорен чар. Знаете ли, че би трябвало да се занимавате с кино, а не с право, би било по-забавно. Бък си повдигна рамене. Хеме, това не е работа. Аз познавам много млади момчета, които с зъби и ногти си проправят път към афишите. Джордж Рафт, например, ми е добър приятел. Аз имам по-важна работа. Знаете ли, че Лъки не е доволен? Тя незабавно показа ноктите си. Слушайте, понеже се налага да говорим за това, нека говорим. Когато взех Сайдул кафе, то беше едно невзрачно квартално кафене, пълно с скитници, които не оставяха за спомен нищо друго, освен дългове. Аз го направих най-готиния, чудесно разположен кабаре ресторант между Малибу и Санта Моника. Курортни градове в Калифорния. Белпрев. Всички мои приятелки и звезди го посещават редовно само заради мен. Също и милионерите, които си влачат задниците там. Всичко върви благодарение на Телма Тот и господин Лучано би могъл да направи малка отстъпка и да ми го подари за спомен в отговор на хиляда и едно услуги, които съм му правила. Не ли тъй? Гримасата, която направи Бъкси, не значеше нищо, но го правеше още по-преластителен с тръпчинките, появили се на брадата и на бузите му. Ако той не си спомня за тези малки услуги, явно е, че не си струва да си ги спомня. Би трябвало да му върнете парите или той ще се разсърди. Това заплаха ли е? Хайде сега, аз съм адвокат, аз съм тук, за да оправям нещата на хората с проблеми и после. Погледът на Бъкси стана още по-преластителен. Той продължи. Аз не забравям никога добрите. Вие виждате ли някаква заплаха? Добре, вие сте възхитителна и проявявате разбиране. Например, какво бихме могли да правим след вечеря. Телма разбираше много добре този вид предложение, а и това интересно момчене и беше неприятно. Отивам на едно сорео Айда Лупино. Виждате ли, там ще бъдат и вашите приятели Джордж Рафт, Пол Муни, Гари Грант. Не говоря за момичетата от ревност. Ще ме придружите ли? От съществено значение за Бъкси си оставаше да не бъде забелязан и той побърза да откаже, но подчерта, че ще бъде свободен около полунощ. В такъв случай, предложи Телма, аз ще се прибера също по това време, ще ме придружава Бърт, моят шофьор. Гаражът ще бъде отворен. Чакайте ме вътре. Там има един пакарт, останете дискретно в него. Ще изпратя Бърт в града и ще ви намеря. Речено сторено. И сторено добре. Хенри Серк намери изрезка от един тогавашен вестник. Достатъчно е да се запознаем с нея, за да си дадем сметка за станалото. Голямото жюри е постановило самоубийство по повод аферата Телма Тот, с което отхвърля тезата на офицера от полицията за смърт при нещастен случай. Спомняме си, че известната холивудска филмова звезда е била намерена мъртва рано сутринта на 15 декември 1935 г. Тялото й било отпуснато върху волана на нейния пакарт, няколко капки кръв са засъхнали на лицето й и дрехите й били леко раздърпани. Колата й била паркирана в личната й клетка, запазена за звездата в Сайдулк кафе, което тя държеше в съдружие с Роланд Уест, филмов продуцент в режисьор. Направената същия ден, аутопсия показала, че актрисата е починала вследствие отравяне с въглероден окис в неделя, 15 декември. Между храните, открити в стомаха и се намериха грах и зелен фасул. Освен това, полицейското разследване на случилото се показа, че вечерта преди смъртта си, 14 декември, събота, Телма Тот е присъствала на прием, даван от друга звезда на киното, Айда Лупино, на Трокадеро. Доказано е, че на този прием не са сервирани грах и зелен фасул. Освен това, преди да напусне Трокадеро, Телма Тот заявява, че няма да се прибере направо в къщи и че ще се срещне с един млад човек, без да дава други подробности къде е била звездата тази нощ и в чия компания. Полицията не можа да разбере. Сблъскаха се три хипотези – убийство, нещастен случай, самоубийство. Първата не задържа вниманието нито на полицейската анкета, нито на голямото жури. Затова пък втората имаше много привърженици. В действителност същата нощ Роланд Уест, приятелят на актрисата, отсъстваше. Освен това ключовете от вилата на Телма Тот в Кастило Дел Мар не бяха намерени в личната и чанта. Дали пък, като ги е загубила и не могла да се прибере в къщи, тя е останала в своя пакарт, без да изключва мотора, за да й бъде топло през нощта. Това беше привлекателна версия, която би обяснила отравянето. Но в края на краищата голямото жури прие версията за самоубийство. Решението му е окончателно, което означава, че дори Телма Тот да е била наистина убита по някакъв дяволски начин, нейният убиец сега е недостижим освен ако предположим, че някой има действително желание да го открие. Защото в края на краищата, откъде са се взели зеленият фасул и Ясно е, че американските журналисти не са от онези граждани, на които може да се пробута каквото и да е, а камо ли убийство за смърт при злополука. Това не попречи Бъкси Сигъл да си остане първокласен специалист по убийства по поръчка неговата чиста и в най-малките подробности, работа пари за дълго време желанието на затворения свят на Холивуд да се съпротивява на определен натиск. През следващата седмица се уредиха доцент из останали задължения от хазартни игри, неизплатени покупки на наркотици за внушителни суми долари. Звезда, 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 припомнянето на историята с Телма Тот в килията предизвика грозна гримаса на лицето на Лъки. Той забеляза вълнението и нарастващата нервност на Бъкси. Това момче нещо не е вред. Не бива да се изпуска от очи. Но трябва да признаем, че бизнесът му в Холивуд вървеше като по часовник. Чудо на точността от самото начало. Бъкси се възползва от услугите на Джордж Рафт. Актьорът Джордж Рафт имаше бурен живот. Започнал в незаконната търговия с алкохол, продължи до върховете на киното. Приятел на Седмината големи, герой от Скарфакс, на него е посветен един филм Историята на Джордж Рафт с режисьор Хелмут М. Нюман, направен през 1961 година, в който връзките му с Бъкси са описани, разбира се, с известна сдържаност, за своята коронация на главатар в Калифорния, новия щат, открит за дейност на синдиката на престъпниците по инициатива на Лучано, който против желанието на всички го беше поварил на Бъкси Сигъл с следния коментар. Той е най-добрият от нас, който е на разположение. Освен това Лонджи, Цвилман ми изпрати списък на типове, въшливи с мангизи, които правят там каквото си искат. Чета ви го. Ивнинг Талбърг, братя Шънк, Карл Леми, Джек Кок, Самюел Голдуинг, Уилям Фокс, Луис Майер, братя Вернер, Дари Занук, Адолф Зукор, Дейвид Селезник. Това са най-големите производители. Следват режисьори с успехи. Фринц Любич, Ото Пренингер, Макс Офус, Золтан Корда, цял куп други и още всички проститутки. Както много от сицилианците лъки разглеждаше артистите като проститутки, специално мъжете. Братя Маркс, Дъглас Фарбанкс, Чарли Чеплин, Ал Джонсън, Едуард Робинсън, Джеки Коган, Еди Кантор, Луис Райнер, Полет Годар, Синхасо, без да говорим за загубените музиканти, заети само с тези извити ноти, берлинговци, гершуиновци, харотстейновци, каковци и дере. Ето на какво ни обръща внимание братът Цвилман, а той е така поставен, че познава района. Няма смисъл да ви описвам картината. Холивуд е столицата на еврейските мангизи. За да се присъдим отгоре и да вземаме най-добре парите, ще имаме нужда от един добър чифут. Това трябва да бъде бъкси. Със самото му пристигане Джордж Рафт организира суперсуаре за сметка на синдиката, защото Джордж до такава степен се заплесваше, че въпреки огромните си хонорари, нямаше никога в джоба си повече от една от онези еднодоларови монети, които подхвърля във филма «Скарфакс». Бък си дойде под ръка с прословутата Джин Харлоу, платинената блондинка за любовен блян. Джин Харлоу, звезда от първа величина на небосклона на Холивуд, се беше омъжила през юли 1932 г. за някой си Пол Берн. Той я биеше садистично и имаше риск да повреди завинаги нейната нежна красота. Абнер Лонгцвилман заедно с Питсбърг, Фил и Дашера Бандандо реши да спаси производителния си капитал. На 5 септември 1932 г. намират Пол Берн гол в неговата стая, спръснат от куршум калибър 38 мм череп. Неговата бивша съпруга, която за нещастие се намирала там, беше извадена на другия ден от водата край Сакременто. Така вече можеше да се каже, че Дороти Милет се удавила, след като е убила бившия си съпруг. Цвилман остана любовник и сътрудник на Харло, налагайки я в нови продукции. Независимо от огромните размери на скандала, който не прощаваше на кариерата на звезда от онова време. Героинята от Обществен враг, Хубавицата от Сейгон, Куфарът от Сингапур, Фината муха, Вале Купа загина при безкрайно странни обстоятелства през 1937 година, няколко месеца след Суарето, за което говорим. Свързано с настаняването на Бъкси Сигъл в Холивуд. Кларк Гейбъл изпитваше към нея луда страст, която изглежда, тя споделяше. Той никога не се съвзе от тази драма, смятайки, че по някакъв начин е виновен личен архив на автора. Но той изглежда. Намери отеха след срещата си с Карол Ломбард, която почина, тя пък при самолетна катастрофа. Оставяйки краля окончателно объркан, най-големите звезди бяха вече дошли да ги аплодират силно начало с Морис Шевалие, Шарл Бое, Уилямс Бери, Робърт Тейлър, Гари Купър, Кларк Гейбъл, Пол Мини, Рамон Наваро, Едуард Робинсън, Стан Лаурел и Оливер Харди, Братя Маркс, Уолт Дисни, Уолтер Пиджам, Бинг Крузби, Хералд Фини. Между звездите жени бяха Марион Дейвис, с позволението на Хърст, който не отказваше нищо на синдиката Линда Дарлеон, Жанет Макдоналд, Джоан Крауфорд, Бет Дейвис, Констанс Беннет, Мари О. Селиван, Дороти Ламур, това несъмнено е било едно от най-красивите суарета на Холивуд и Шарл Бое разказваше за него често. Трябва да признаем, че Бък си демонстрира забележителна дарба на организатор, а имаше и таланта да се представя за симпатичен, забравяйки естествените си разбойнически маниери. Той се стараеше да се хареса, играйки на добро момче с изискани маниери, бърже покори графиня Дороти Дендис, Тейлър Дифрасо, жена твърде добре известна в американското висше общество. Лудо влюбена в него, тя го представи в най-изисканите кръгове, много поласкана от успехите, които завоюва нейният очарователен любовник. Използвайки това чудесно прикритие, Бък си покори световната столица на киното. Една приказна мина за долари, подпомогнат от президента на организацията Джак Драмър. Той действаше експедитивно. Всички технически лица киномеханици, звукооператори, електротехници, оператори, гримьори, художници, сценични работници бяха обединени в един профсъюз, управляван от Уилям Биов и Джордж Браун, МОЦР – Международно обединение на театралните и сценичните работници. Статистите, второстепенните актьори и им мимансът, за да могат да работят, трябваше да се запишат в Централ Кастинг. Нищо не ги защитаваше. Стана ясно, че МОЦР при изключително лошо управление носеше на двамата невзрачни Уилям Биов и Джордж Браун 2 милиона долара годишно. Бък си нареди да ги заведат в една празна стая, и зверски ги преби със своя револвер Смит Енд Уесън, минус 45. Когато те, стенейки, паднаха на пода, той им каза, «Мои малки разбойници, вие току-що минахте на косъм от смъртта, но аз съм готин пич. Ще ви оставя като фасада с едно малко отчисление. И понеже ще увелича значително вашите мършеви печалби, вие ще получавате колкото и преди. Но ако някой от вас стъпи на криво, ще го заколя като прасе. Той придоби по демократичен път абсолютно мнозинство в Моцр и побърза да създаде една секция на статистите, друга на режисьорите, на писателите, на авторите на трикове, до този момент останали на самотек. Бъкси Сигъл държеше Холивуд в ръцете си. Първата голяма демонстрация на сила той направи срещу Джек Уорнър, продуцент на филма Робин Худ. В последния момент, един ден преди започване на снимките, той го посети и му заяви, че членовете на профсъюза обявяват стачка. Но ние ти платихме с горница, полагаемата се част за закрилата. Просте на големия джек. Без съмнение. Съгласи се Бъкси. Но аз чувствам, че вашият филм ще предизвика нещастие. Значи трябва да дадете 250 000 долара в налични, без което на вашия филм ще му се случи нещастие. Уорнар даде на всичките си приятели продуценти отвратителен пример за покорство. Но Сигъл не се задоволи с изцеждането на Уорнар. Той отида да поздрави и Ерел Флин и не забрави да отбележи колко му отива костюмът на Робин Худ. Ще бъде жалко, ако обезумелите тълпи не успеят да ти се възхитят, нали? Ще ти тресна една глоба, защото съм много завистлив. 25% от твоя договор. Оговорено, а ако не си съгласен, ще уредя да ти скроят костюм от бетон, който няма да ти стои така добре, както тия одежди и ще те намерят съвсем сух във водите на Сакременто. Чаткаш ли? Ерел схвана веднага и се съгласи. Аз бях в продължение на 10 години приятел на Ерел Флин и той ми е разказвал този анекдот, който не говори в негова полза. Използвам случая да кажа, че в никакъв случай не беше света вода не напита, но и че тези ужаси, написани за него, са абсолютно неверни и отвратителни, подобно на тези, които ги разпространяваха. Ерел беше смел, щедър и верен приятел, изключително елегантен. И както всички си имаше трески за дяване. Бележка на автора, много други го последваха. Защо да ги цитираме? Някои от тях още живеят в сърцата на тълпите, като по-твърди от твърдите, побеждаващи злодеите и лошите. А какво бихме направили ние на тяхно място? При посредничеството на Марион Дейвис Бък си осъществи и още един успешен шантаж за милиони долари на У. Р. Хърст. Той разполагаше с доказателства че преди 15 години режисьорът Томас Ин, чествайки своя 43-ти рожден ден заедно с Марион Дейвис на яхтата на Хърст Тонейда, вместо подарък получил куршум между очите. С цялата си мощ Хърст потушил аферата, само че между другото бък си притежаваше снимка на Ин, проснат с голяма дупка в главата. Подобна публикация щеше да предизвика доста неприятности на Хърст. Той плати, а и неговите вестници даваха минимум информация на милионите си читатели, когато ставаше въпрос за дейността на синдиката, Бък си Сигъл се превръщаше във важна фигура в града на чудесата. Холивуд отстъпваше пред неговия натиск, често от страх, но също и пред симпатията, която излъчваше това странно момче. Заедно с жена си Естер, която той почти боготвореше, с двете си малки дъщери Милисант и Барбара, на 7 и 5 години, очарователни кукли, нямащи ни най-малка представа за истинската личност на своя сладък татко. Бъкси се беше настанил в чудесното имение Хойл Михилс с 35 стай, две басейна и два тенис корта. За неговите приеми се натискаха всички. Трябва да отбележим, че за много от тях те имаха характер на задължение. След като завладя света на киното, амбицията му го тласна по-нататък. През 1938 година. Бъкси контролираше игрите в до Бич, конните надбягвания, Агла, кали, енте, листата за надбягвания с кучета в Кълвър Сити. С първите спечелени долари той реши да купи яхти за развлечение с голям тонаж, които обзаведе като плаващи казина, закотвени пред Лос-Анджелос, достатъчно далеч извън териториалните води, за да не попадат под ударите на закона за хазартните игри. Моторниците сновяха напред-назад, за да довеждат и отвеждат желаящите да залагат. Първият му помощник, Джек Драна, го подкрепеше безрезервно. Истинското му име беше Антони Ризоти. По чудо оцелял след сицилианската вечерня отговорен пред мафията в Калифорния, той беше започнал да организира незаконните предприятия в щата, но призна, че от негова жизнена необходимост да мине под ръководството на Бъкси. С изключителна професионална добросъвестност, той не допускаше никакъв пропуск в работата. С Бъкси нещата стояха по-различно. Доходите се трупаха и колкото те ставаха по-големи, толкова неговата небрежност към съдружниците му от синдиката се задълбочаваше, въпреки че Абнер Лонджи Цвилман зачести сдаването на предупредителни сигнали за опасност. Работите стигнаха до там, че една хубава сутрин пристигна един завършен селендур с дълго лице, приличен на плъх, с малки жестоки очи, покварен от армията на спасението, сицилианец, който произнесе името си жлъчно. Карло Гамбино, аз съм от семейството на Лъки. Франк Костело има всички пълномощия от шефа да ръководи семейството и заедно с Лански да контролира постъпванията на задълженията към организацията. Дойдох да проверя сметките и да събера отчисленията. Сигъл започна да разяснява на дълго и на широко как капиталовложенията ще ли да доведат до значително увеличение на доходите. Без успех. Мафиозът го гледаше иронично с очевидна недоброжелателност. Слабо се чуваш, приятел. Аз съм дошъл за мангизите, загряваш ли? Това е. Ако имаш да правиш предложения, иди посети лъки с чантата за изненади. Както вече видяхме, това точно стори Бенджамин Сигъл. Единственият резултат беше, че той вече сам трябваше да отговаря за Калифорния, а Лонджи Цвилман се ограничи предимно в Нью Джерси. Разговорът му случайно само засили чувството на Лъки, че бедният Бъкси смяташе своята дейност за прекалено важна, което беше опасно, и искайки на всяка цена да плува сам, непременно щеше да претърпи корабокрушение. Следователно, за напред, организацията трябваше да го наблюдава отблизо, защото в противен случай имаше риск той да повлече след себе си едрите риби. Звезда, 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 генералният прокурор Томас Далей обичаше да повтаря. Аз разкрих на Америка, че тя е попаднала в задушаващата прегръдка на гигантски гнусен октопод, който изсмуква плата, кръвта и жизнените и сокове и влива в нея чистата отрова на алкохола, наркотиците, проституцията, пороците, за да я унищожи. Аз отрязах главата на октопода, за това беше изписано много мастило. Сега ще посветя всичките си дни и нощи на това, да отрежа ужасните пипала, които останаха. Чудесна, високо благородна програма. Първото пипало се оказа самият Луис Лепкия бухалтер предвид на това, че в затвора Лучиано не можеше да държи достатъчно здраво юздите. Костело и Лански, независимо от доброто си и желание, отделяха все пак повече внимание на развитието на бизнеса в секторите под техен контрол. Поради липса на бдителност, стана така, че всеки лека полека дърпаше чергата към себе си. Вече не се чувстваше ръката на един истински безпощаден господар. Една от големите грижи на Лучиано през цялата му кариера на организиран престъпник е да се прави, че стои далече от наркотиците. Това не е вярно. Вито Джено везе му служеше за провеждането на дръзки манипулации с политици, извън всяко подозрение. Посланици на някои страни, титуловани особи от висшето общество, пристрастени тогава, както и сега, към наркотиците. Но самият Лъки, който в началото на кариерата си доставяше бял прах под панделките на шапките, произведени от господин Голдман, признат за виновен и осъден за пръв път по тази причина. Искаше до края на живота си да не бъде пряко замесва и в тази дейност. Когато пред него ставаше дума за наркотик, той изпадаше в страшен гняв. Не е възможно да се опише яростта му, когато пратеникът на лепкия Джо Адонис му съобщи, че дебелия бухалтер е затънал до гуша в трафик с наркотици от Хонг Конг и е спечелил повече от 10 милиона, че отделът за борба с наркотиците го е подушил, че Лепке се крие и че моли за незабавна помощ, защото последите му е Хари Анслингер, шефът на отдела. За да спечели време, Лъки Лучано реши двойното А, Албърт Анастасия, да даде помощ и подкрепа на Дебелия, с когото да се разправя по-после. Ето най-важните пасажи от интервютата, дадени от хора, от близко запознати с аферата Лепке и специално Чарлз Брейтъл, съдия от Върховния съд на щата Нью-Йорк, Виктор Хервиц, помощник на Томас Дауей, и Джозеф Кайтс, официален представител на профсъюза на докерите. Бухалтер контролира чрез терор по-голямата част на работническите обединения и асоциациите на собствениците на предприятия в Нью Йорк. Негов лейтенант е Гурах Шапиро. Те изнудват безжалостно онези, които работят по-специално в секторите на готовото облекло, транспорта и хлебарниците. Когато някой от предприемачите иска да попречи на организирането на работнически профсъюз, той се обръща към Лепке и към Горах. Известно бандитско дуо. И когато профсъюзите искат да контратакуват, те също трябва да подпишат договор с Лепкия и Горах. По такъв начин кръгът на насилието се затваря. Непокорните гласове на протест се задушават. Лепки и горах влизат във връзка с собствениците, които отказват да платят прекомерно високите суми в замяна на тъй наречената закрила срещу лични нападения, стачки и евентуално всякакво възможно унищожаване на предприятието. Исканията за присъединяване към организацията и за плащане на членски внос за закрила е всъщност директна форма на изнудване. Така двамата тероризират и съсипват в продължение на години нюйоркската конфекционна промишленост. Трябваше някой да се реши да направи нещо, за да изтръгне индустрията от контрола на тази изган. Томас Дауей, избран за окръжен прокурор на Нью Йорк в 1938 година, започва настъпление срещу изградената от лепке бухалтер криминална империя. Ето и неговата първа декларация по радиото по този въпрос. От години Луис Бухалтер, по-известен под името Лепке, е най-ужасният от всички изнодвачи на американския промишлен свят. Неговите гангстери принуждават индустриалците в конфекцията и хлебопроизводството да му плащат данък за така наречената закрила и убиват всеки, който се осмели да им се противопостави. През последните две години петима от предишните членове на бандата на Бухалтер бяха убити, а днес един обикновен гражданин беше убит от куршуми предназначени за друг от сътрудниците на Лепке. Стига вече. Трябва ми Лепке, жив или мъртъв. Език несъмнено мъжествен, но предназначен да скрие желязната воля и непреодолимото желание за достигане на високи постове в управлението. А защо не е и до най-високия административен пост от сегашния окръжен прокурор на Нью Йорк? Тази декларация има също за цел да подрежи крилата на Хувър, директора на Федералното бюро за разследване, който беше по петите на Лепке, и на Хари Анслингер, шеф на отдела за борба с опиятите. Трябва веднага да споделим, че цялото това раздвижване отговаря на значението на човека. В нашето изложение, посветено на раждането и развитието на синдиката на престъпниците, Бухалтер се появява епизодично, защото той се включва в него по-късно, но личността му изисква обстойно запознанство. Луис Бухалтер е роден в Манхатън през 1897 година. От много млад той върши престъпления, за да преживява. Единственото човешко чувство, което познава, е неговата пълна и искрена привързаност към едно друго еврейско момче, израснало както него на улицата Якоб Гурах Шапиро. Двамата започват заедно, като изнудват дребните пласиори на наркотици в Ист Сайт. Лепки е бил толкова беден, че когато го залавят за първи път за кражба през 1931 година. Вероятно в оригинала е допусната печатна грешка, не е възможно Лепке да е заловен в кражба за първи път през 1931 година. Най-вероятно е през 1911 година. Белпрев. Полицайите забелязват, че той носи две леви обувки, естествено крадени. 20 години по-късно. Станал вече цар на престъпленията и незаконните гешефти в Нью-Йорк оборотът му възлиза на 50 милиона долара тогавашни пари. От самото начало Лепке и Гурах не се отделят ни крачка един от друг. Този прякор на Гурах идва от любимия му израз «Get out of here». Измитай се, който той изговарял толкова отчаиващо неправилно, че се получавало Гурах хир. Той беше брутален дебелак, телослужение на Хамалин, който служи на Лепке, мозъка на тендема, за побойник и телохранител, преди да му стане верен лейтенант и съдружник. Двамата бяха неразделни. Техните действия се съсредоточават върху предприятията за конфекция. Работят за бандата на Якоп Литъл Ожи Орген и в 1923 г. му помагат да отстрани конкуренцията на Натан Кит Дропер Каплан. Апетитът идва с яденето през 1926 г. Лепке без затруднение убеждава Гурах да застане начало на бандата, като отстрани Орген. На 15 октомври Орген прави знак на едно такси, което спира. В момента, когато се приготвя да се качи, кола, шофирана от Гурах, се приближава. Вътре е лепке с автомат Томпсън в ръце, от косът изтрещява и разрязва буквално на две орген. Ранява тежко телохранителя му, един от братята Дайман. Лепки елиминира безпощадно всяка опозиция вътре в бандата и през 1927 година става абсолютен властелин на бизнеса с готово облекло. Тъй като овладявайки профсъюза на кроячите, можеше с едно решение да остави без работа 50 000 работници от бранша. На тях много скоро не им остана друга възможност, освен насилствено да бъдат присъединени към многобройните профсъюзи, създадени от бандата. За да ги принуди да сторят това, Лепки създаде своя собствена банда от убийци само евреи между които Менди Уейл, Кърли Холс, Дени Фейл и Пол Бергер. Благодарение на тях и на своите обединения в конфекцията, той успява да проникне в огромния профсъюз на работниците в шивашката промишленост с повече от 40 000 членове и в края на крайщата да го подчини напълно. После идва ред и на профсъюза на разносвачите на стоки по домовете, на профсъюза на шофьорите на камиони, после на профсъюза на кожарската индустрия, на индустриалното производство на хлебни изделия на киномеханиците. Вече стана дума, че по това време той предпочита да се опре, а след това и да се присъедини към бандата на четиримата, защото унищожаването й не беше за неговата уста лъжица. Лепке можеше да бъде и благоразумен, когато не е по-силният. Това му позволи да получи покана за участие в Генералните щати на престъпниците в Атлантик Сити. Там Лепке стана член на висшия директорат на Синдиката на престъпниците и шеф на Murder Incorporated, изпълнителния клон на Синдиката, който привежда в изпълнение присъдите на съда Кенгуру, заедно с Анастасия, и Сигъл той влизаше в безмилостен триумвират. Бригадата от убийци евреи на Лепке стана гръбнак на анонимното дружество за убийства. Така благодарение на тях, той стана истински голям шеф, по-голям от останалите двама. Ето как историята на Лепки ни доведе до Мърдър Инкорпорейтит. Но понеже приехме да спазим хронологията на тази тема, ще се спрем по-подробно в една от следващите глави. В края на сухия режим Лепки и Горах продължават да разширяват своя незаконен бизнес, Чувствайки типичния за всички гангстери ненаситен глад за долари, организират най-голямата мрежа за наркотици, позната по това време, за да компенсират липсата на печалби от алкохола. Те се заемат с закупуването на наркотици от целия свят и пренасенето им в САЩ. Отбележете, че на американска територия Лучано иска за осигуряването на разпределението и реализацията най-малко една трета от печалбите. Лепки прибира също една трета. Големият закупчик в чужбина е Кърли Холт. Всичкият складиран хероин се заплаща в брой. Другият голям търговски агент на смърт в малки дози, Яша Каценбърг, се беше специализирал по далечния изток с бази в Хонконг. С 6 пратки за 4 дни той успя да внесе в САЩ хероин и морфин на стойност повече от 10 милиона. Той свърши фист ривър с пръснат с палка за бейсбол череп и с циментов блок, завързан около краката, защото незаконно беше запазил част от огромните суми, с които му се налагаше да работи върхът на мерзостта. Той се опита да прикрие своята кражба, като подреди залавянето от митничарите на товар с наркотик, който се оказа с много по-малка стойност от похитеното количество пари. Когато през 1935 г. Шулц настоява за убийството на Долей, именно Бухалтер, да се върнем на него, кара Върховния съвет на синдиката да се откаже от даденото по време на едно предишно заседание съгласие. Казваме това, за да се разбере добре все по-нарастващото влияние на лепке в организацията, чувствителна към несметните приходи, процент от неговите процъфтяващи сделки. Този, който носи толкова пари за своите съдружници, се смята за част от най-добрите. Неговата дума се чува. Законът на бандите се основава на осезаемите реалности. Между другото, именно неговите хора, Менди Уайс, Чарли Уоркман, Дървеницата и Елита Нембаум ще убият Шулц и трима от лейтенантите му в един ресторант в Нью-Джерси. Екипът на Дауей, по-специално Джозеф, Кайц, ни потвърдиха, че са идентифицирали незабавно убийците благодарение на показанията на една проститутка, в дома на която са се преоблекли. Но трябваше да изминат 10 години, за да могат следователите да натрупат достатъчно доказателства и свидетелски показания, за да пратят Менди Уайс на електрическия стол, а Оркман на доживотен затвор. Някъде през 1933 г. започват истинските неприятности за лепки и горах, а заедно с тях за още 158 гангстери. Те са обвинени в нарушение на закона против тръстовете. Осъдени са на една година затвор и глоба от 1000 долара всеки. Федералният съдия Джон Нокс съжаляват за тази присъда. Това е само леко пляскане през ръцете, но е максимумът, който можех да им дам. С типичното за всеки от тях на халство, двамата побратими ми намираха присъдата за твърде солена. Две седмици по-късно, без да плащат никакъв залог, те бяха освободени. При разглеждане на делото от съдията Мартин Ментън, за когото беше всеизвестно, че се е продал на гангстерите и е приятел на Франк Костело, анулира първата присъда и я замени с условна. Това, което доведе до краха на Лепке, е невообразимото разрастване на неговата криминална империя и фактът, че не беше пряко направляван от лучано. Изнудванията му бяха толкова много, толкова сложни, толкова преуспяващи, че той не бе в състояние да ги контролира лично. Лошо подпомаган, той се вижда принуден да убива собственоръчно амбициозните лейтенанти, които искат, а и са в състояние да го изместят, вечното връщане към закона на джунглата. Имаше големи липси, по-конкретно в горящия вече сектор на наркотиците. Той командуваше една прекалено голяма армия от убийци и изнудвачи. Подръските тихо мълком работеха за своя сметка. За да държи в ръцете си безбройните синдикати на своя тръст, Лепке трябваше да увеличи броя на заплахите. Убийствата и изнудванията. Дала е Ейсурела на успеха с Лучано и Шулц. В края на краищата го обяви за обществен враг е Н1. В същото време двамата с Шапиро попадат под ударите на федералните закони. Бюрото за борба с наркотиците намира доказателства, че са вложени 10 милиона долара в покупката на заловена пратка наркотици. Лепке се чувстваше сгащен. Телефонът му се подслушваше. Следяха го. Той не можеше да се среща със своите лейтенанти никъде другаде, освен в холовете на хотелите, гарите автобусните спирки, след като се отърве от преследвачите. Скоро нещата стигнаха до там, че комбини за милиони долари се обсъждаха в клозетите на долнопробни кръчми или в коридорите на метрото. Хванат изкъсо, Лепке не поема никакъв риск. Той заповядва систематични екзекуции на всички хора, които дал иска да разпита, дори и на тези, които нямат какво да кажат. Предпазливостта никога не е излишна. Достатъчно е да извикат някого в канцелариите на Дауей, и той трябваше да се счита за труп. Цялата корпорация на убийците стоеше с пръст на спусъка и му се подчиняваше безпрекословно. Доле и неговият екип си изгубиха както ума, така и свидетелите, се провикна Уолтер Уинчел. В средата на лятото натискът стана неудържим. Лепке признава на своя лейтенант Пол Бергер. Нямам вече нерви. Виждам ченгета че навсякъде. Подпалиха ми се табаните. Изчезвам, всъщност той не напуска Нью-Йорк. По заповед на Лучано Анастасия го настанява в луксозен апартамент натъпкан от майстори, още по времето на сухия режим с най-различни неща. Чекмеджета стройни дана, плъзгащи се библиотеки, с възможност да се спи в удобен диван между две вътрешни стени, с вентилация и така нататък. Скривалището се намира точно над един невзрачен дансинг на ориенталския площад. В това скривалище Бухалтер ще живее две години, без никой да подозира присъствието му там. С всеки изминал ден неговата предпазливост се изостря. Оплахата се засилва, жаждата му за мъст добива маниакални размери. Връщайки се към миналото си, той открива имена и ги записва. Дозини нещастници, които смътно си спомняха за него, щяха да паднат под ударите на двойното А, Албърт Анастасия, или по-често под ударите на Луис Капоне. Той няма нищо общо с фамилията на Ал Капоне, един от шефовете на Мърдър Инкорпорейтит. Или още под ударите на Ей Прелис, за когото се говореше толкова много. Почти колкото той самият щеше да говори а както ще видим, това значи много. Лепки излизаше често от своето странно убежище, за да повдигне духа на своите хора и да контролира определени дейности. Истинска лудост, тъй като Рогани от Дауей и Валантейн, нью-йоркските полицаи увеличиха патрулите, разследванията и здраво разтърсиха информаторите. Не се добраха до никакви сведения, толкова голям бе наложен от хората на Лепке, извършители на серия убийства. Хувър го преследваше с хората на ФБР, ръководейки лично определени операции антилепки. Повече от 100 000 афиши, обещаващи най-напред 25 000 долара за неговото предаване жив или мъртъв, по-късно сумата постепенно ще нарасне до 100 000. Бяха разлепени по целия щат Нью Йорк. Върху стените се виждаше само главата на лепке, но не го намираха никъде. Все пак натискът стана много голям и бухалтер се прехвърли от Нью Йорк в Лътнуш. Психологически удар от голяма величина защото той ще постави съдбата си в ръцете на Дороти Уоркър, вдовица на гангстера Фоти Уоркър, а и последното куче в полицията не се съмняваше, че Лепке го е убил по отвратителен начин с собствените си ръце. Кой би се сетил да помисли да го потърси там? Нещастната Дороти бе до такава степен тероризирана от чудовището, че можеше да излиза и се връща, когато пожелае. Тя знаеше, че ако нещо се случи с Лепке, нейната съдба ще бъде още по-страшна от тази на покойния и мъж. Наемателят я преби, за да разбере това по-добре. Тя разбра. Парализиран от нелегалността, в която живее, Лепке се оплаква. Имам чувството, че моите работи изчезват, стопяват се в ръцете ми. Той не бе далеч от истината. Един човек, който изпитваше ужас да гледа как се губят пари, Том трите кафяви пръста. Толкова много пушеше Камел. Верният на Лучано Томи Лукезе, важен член на мафията беше хвърлил локо на бизнеса в конфекцията и претендираше за право на наследство. Той мечтаеше да си оплете кошницата, това бе очевидно. Когато разбра това, Лепки изпадна в истеричен гняв. Никой няма да нагази в моите води под предлог, че съм духнал. Крещеше той пред Анастасия и Ейп Прелис. Албърт, иди да кажеш на Лъки да постави на мястото му този мизерник лукезе, Кажи му и това, че облеклата са мой бизнес. Това е оговорено от самото начало. Не може да става дума за дискусия, дори ако е в мой интерес. Кажете също така на този побъркан трите пръста, че ако се докосне до моите работи, ще му остане само един, за да си бърка с него в носа, и още, че преди това ще му отрежа друго нещо. Анастасия предаде точно всичко на Лучано и той склони. Нареди на Томи Лукезе да изостави тези свои мераци. Защо това поведение? Най-напред. Защото на страната на Луис Бухалтер беше свещеният закон на организацията. Но също защото Лъки не си позволяваше да забрави, че лепки си остава тъмният шеф на Мърдър Инкорпорейтит, шеф на стотици убийци, разпръснати във всички щати, които той знае да използва всеки по специалността му и които действаха светкавично а в своята изобретателност и ефикасност нямаха равни на себе си. Само една дума от страна на Лепке и всеки му можеше да се случи какво ли не. Това е бомба, която синдикатът на престъпниците беше вложил в просташките ръце на Лепке. Така, за да запази себе си. Лучиано предпазваше Лепке. В края на две годишното безплодно търсене Томас Далай и Ха, Хувър разбираха, че никога няма да хванат бухалтер, ако продължават да използват обичайните средства, дори да удвоят или да предложат награда в петорен размер. Трябваше да се намери нещо ново. Лейтенант Конрад Поленгаст, заместник на Валантейн, шефа на полицията в Нью-Йорк, имаше по-голяма фантазия от останалите. Да преброим всички големи шефове на банди в Нью-Йорк и Нью-Джерси, да ги затворим, да ги разпитваме, да ги тормозим всеки ден, да изтупваме бълхите на тези мръсници, денем и нощем, да поставим за трешетките добродетелните им женички, да направим живота им невъзможен, като ги накараме да разберат, че ще ги преследваме, докато пазят лепки и че ще ги оставим, ако той попадне в наши ръце. Екипът на Долей се хвана за тази идея в федерален мащаб. Последваха го момчетата от Федералното бюро за разследване. Агентите на Министерството на финансите се нахвърлиха като мухи върху сметководните книги на гангстерите. Те самите бяха затваряни ежеседмично ту от едните, ту от другите. Задържаха ги в най-отвратителните килии за най-малки отклонения от правилата за носене на оръжие или правилника за движението по пътищата. Увеличиха се хайките и тормозът от страна на полицията върху всички нощни заведения, барове и ресторанти, които те редовно посещаваха. Телефоните им се подслушваха открито. Следяха ги 24 часа в денонощието, кореспонденцията им започна да се губи. За всички шефове на банди животът, а най-вече работата, ставаха невъзможни. Това продължи седмици, без най-малко прекъсване. Този път се получи така, че членовете на организацията, от една страна, бяха преследвани от полицията, а от друга имаха много загуби. Загубите ставаха наистина огромни. Трябваше да се предприеме нещо. Конвенцията на синдиката изискваше защитата на Лепке, но не беше ли редно той сам да се пожертвува в името на общите интереси, след като организацията играеше играта до край и все още отказваше да го принесе в жертва. Парадоксът е в това, че единственият, който можеше да изпълни важния договор срещу Луис Бухалтер, е двойно това. Нали Албърт Анастасия е официален телохранител на Лепке, когато му се налага да излиза. Накрая беше свикано извънредно събрание на синдиката на престъпниците. При пълно единодушие неговите членове, строго мъмрени в Данемора от лучано. решиха, че Лепке трябва да се предаде при най-изгодните условия. После организацията ще поеме грижата да го измъкне. Оставаше да го убедят. Изборът падна на моя Димплес Воленски, приятел на Лепке, работил с него в игрите. Той добросъвестно прие плана, после се свърза с заинтересование. Луис Бухалтер не издържаше вече на тази изнорителна война. Нервите му изневеряваха. Планът беше умно измислен и не предизвика голямо недоволство Лепке. Той се състоеше в следното. За да се ограничат загубите, организацията трябваше да сключи джентлменско споразумение с Хувър. Той щеше да има честа да извърши ареста на века, но намирайки се в ръцете на ФБР, Лепке можеше да бъде съден единствено за трафик на наркотици и да получи присъда затвор. Докато ако бъде заловен от Долей, той ще го изправи пред съда на щата Нью Йорк, който ще го обвини за една стара история – престъпление срещу Джо Розена и можеше много лесно да му донесе смъртна присъда. Воленски го увери, че договорът, сключен с Хувър, е железен, Моят димплес Воленски ще бъде направен на решето от куршуми в един ресторант на Манхатън през 1943 година, понеже по заповед на Лучано накарал Лепке да се предаде, а дадените обещания няма да бъдат изпълнени, че шефът на ФБР ще изпълни своите ангажименти. От друга страна, Лъки Лучиано Данемора гарантираше, че докато Лепке е в затвора, неговите работи ще бъдат поети от организацията и че той ще може да получава това, което му се полага, по обикновения канал в банката. Прехвърлянето ще става автоматично, според същия основен принцип, възприет и зачарли Чарли Лъки след неговото влизане в затвора. Лепки отстъпи. Почти с облегчение. Оставаше да се осъществи деликатната маневра, която да доведе до предаването му без опасност за живота. Полицията беше на штрек. На всеки ъгъл и всеки полицай бе готов да го застреля в упор. От да не мора Лъки намери още едно решение. Трябва да установим пряка връзка с Хувър в джоба ми е нашият скъпо Уили О. Дуайер, съдия в Кингс, Бруклин, избран благодарение на фондовете на банката за смазване и бруталността на кампанията, воден от синдиката, или Морис Новик, помощник на Фиорело Лагуардия. Аз ще се заема с този отпадък у Уолтер Уинчел, много известен американски журналист по това време, този тип, който искаше да ме експулсират от Барбизон, защото миризмата на парите ми не му харесвала. По радиото, в печата, той ще вдигне ужасен шум с това, че пръв е научил изключителни права над първата информация и ще гарантира споразумението. Чарли имаше винаги добри идеи. Костело ги препредаваше. На 24 август 1939 г. един черен пакарт, шофиран от Албърт Анастасия, намали и спря на улица 101 в Бруклин, номер 3. Един мъж с големи черни очила, с повдигната кожена яка на пардесюто, излезе стремително от преддверието, и се вмъкна в колата, блъскайки след себе си вратата. След като пресече Бруклинския мост, Анастасия навлезе в Манхатън. Нъгъла на Пето Авеню и 28-ма улица Черен Кадилак са спуснати пердета през свет на светлините. Двойното А паркира след него и постави ръка на пистолета си. От другата кола Уолтер Уинчел, който стоеше зад волана, направи знак с ръка през спуснатия прозорец. Лепки излезе бързо. Задната врата на Кадилака се отвори той влезе. Една ръка се протегна. Здравей, аз съм Едгар Хувър. Здравей, аз съм Луис Бухалтер. Лепке! Така ме наричаше мама. Едгар Хувър го гледа продължително. Междувременно колата тръгна, после каза замислено. Твоята майка? Боже, Господи, е възможно ти да имаш майка. Беше 22 и 10 часа на 24 август 1939 година. Над града имаше ужасна маранях като пред буря. Гурах Шепиро, който не можеше да прави нищо без своя верен приятел Лепке, също се предаде. Тази дата е важна. Тя бележи по особен начин най-високата точка от първия етап на развитието на синдиката на престъпниците, който ще завърши през 1962 г. със смъртта на Лучано. Без предаването на Лепке, вероятно, никога нямаше да има. Девет месеца по-късно, този изключителен разпет и петък по простата причина, че Лепке щеше с огън и меч да запази дисциплината в Murder Incorporated. Организацията трябваше от своя страна да преодолее големи трудности. Тя беше в зенита си. За много от нейните блеснали кървави звезди на един небосклон, лишен от човещина, избухването беше много близко. Отваряше се черна дупка. Значи всичко започна с Лепке. Хувър ликуваше. Той бдеше над жертвата си. Държеше на нея. На 27 ноември 1939 г. Луис Бухалтер и Шапиро, както беше оговорено, са изправени пред Федералния съд. Съден само за трафик на наркотици, Лепке получава 15 години затвор. Той се смята за спасен, когато Томас Далай се хвърля на штурм да му бъде поверен случаят. Едгард Хувър се бори като лъв, брани не гангстера, най пробни обществен враг е Н1, а поетото задължение. Любопитно е това, как Томас Дауей се перчеше: Имам за какво да го изпратя в тъмницата за 500 години или на електрическия стол, по избор. Всичко, което стана по делото Бухалтер, е показателно за престъпния гений на Лъки Лучиано. Той знаеше, че Лепке никога няма да се предаде на Долей и той направи всичко възможно да го успокои и хвърли в обятията на Хувър. Сполучлив ход. Но единственият човек, без когото на Луциано е невъзможно да си възвърне свободата, е Том Дауей. Жаден за власт политик, който нямаше друг начин да постави кандидатурата си за най-високия пост, без да шокира общественото мнение, убеждавайки го в своята сила, че е непобедим ангел на доброто, който преследва неотклонно и безпир демоните на злото. Лучано беше открил Ахилесовата пета на Долей. Той ще жертвува безжалостно лепке, гангренясалата част, която трябва да бъде ампутирана преди заплахата да зарази цялата организация за да предостави на Дуэй опорна точка и да получи власт над него. Между другото това, което той признава невъзмутимо в своето завещание, само потвърждава верността на непубликувани разкрития, които ние имаме по този въпрос. За мен беше въпрос на живот и смърт, да трябваше да мине през Албани, столицата на щата Нью Йорк, за да се представи на изборите за Белия дом. Беше ни нужен в столицата на щата, защото, като губернатор, той щеше да има право да ме пусне на свобода под гаранция. Имаше за разрешаване два проблема. Да стане така, че Далей да победи Ломан и всички останали кандидати, избрани, измежду демократите, и вторият, да се дадат на разположение за предизборната кампания на Доуей толкова пари, че той да не може да не почувства, че действително ми е задължен. Този път няма да се оставя да ме прекарат, както в историята с Рузвелт, където ние си свършихме работата и получихме потупване по рамото. В случая с господин Том Дауей, планът, който си представях, щеше да ми даде предимство над него. Той притежаваше някакви нови данни или беше на път да ги набави. В края на краищата с помощта на съмнителни средства, най-малкото незаконни, Доуей сложи ръка на лепке, изтръгна го с сила от федералното правосъдие и го предаде под юрисдикцията на Штатския съд в Нью-Йорк. Любопитно е, че той успя да представи доказателства за придобиване по незаконен начин средства и да докаже по-специално изнудвания в хлебарската промишленост. Нещата се обърнаха към лошо и Луис Бухалтер получи 30 години. Толкова, колкото и Лучиано. Доволен от себе си, Дуей направи голяма крачка към губернаторското кресло в Албани. Лепке се успокои. Томи трите пръста Лукезе посети Лучиано в Данемора, за да му бъдат прехвърлени делата. Но не беше ли това предвидено от дълго време? Звезда, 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 Истина е, че приятелите на Луис Бухалтер му останаха безрезервно верни и му представиха цялата възможна подкрепа до момента, когато Дао и е не го хвана в мъртвата си хватка, принуждавайки го да бяга и да се крие, а след това и да се предаде, подтикван от Лъки Лучияно. Анастасия от своя страна елиминира сам или нареди да отстранят 11 души, чието свидетелски показания можеха да унищожат лепки. Бъкси Сигъл, независимо от безметежното си съществуване в Лос Анджелос, се натопи сериозно при осъществяването на един необичаен договор. В края на сухия режим един от хората на Лепке, убиец с име Хари Гринбърг, наричан Големия Грини, след извършването на убийство за сметка на своя работодател, Бухалтер се оказа следен много плътно от полицията. Лепке му нареди да изчезне в Канада и да чака заповеди. Времето минаваше и големия Грини се оказа без пари. На сухо. Известно време, той води жалко съществуване и констатирайки, че мизерията не е идеалната метреса, а и че му дължат все пак нещо, се нервира. Той натовари един приятел, пилот на самолет от хубавите времена на сухия режим, Дани Херти да предаде на Бухалтер послание, което би могло да се предаде на кратко последния начин. Имам чувството, че си ме изоставил. Аз обаче не забравям нищо, мога дори да поразкажа нещичко, ако видя, че нищо не идва изпрати ми срочно пет хартийки с образа на Грант, 5000 долара. Живеещ в зловещите видения на свидетелствата, които ще се окажат фатални в съда, Лепке реагира гневно. Веднага издаде заповед на Алита Нембаум и го изпрати да пречука големия грини. Док Херти и свидетел на гневното избухване на Лепке, разбра, че неговият приятел в изгнание ще получи по-скоро една ливра олово, отколкото пет по хиляда. Той веднага го предупреди. И когато Алита Нембаум претърси Монреал, стана ясно, че големият Грини е отишъл да си търси късмета другаде. Този Гринбърг така безпокоеше лепки, че когато Томас Далай започна да го следи прекалено, той натовари Бъкси да направи всичко, за да намери все изплъзващия се свидетел на едно кърваво минало, който можеше с едно изречение да го изпече на електрическия стол. Заповеди бяха дадени по цялата страна. Организацията намери следа от Гринбърг, който неодавна беше влязал във връзка с Пърпъл Мот от Детройт, за да работи каквото и да е, и чудно, повече не се беше появявал. Отгоре на всички неприятности Бенджамин Сигъл се оказа преследван от федералния прокурор Кахел, който го обвиняваше в криминални престъпления от 1928 година и след това, на 4 септември 1939 година, той беше изправен пред Федералния съд, отказа да говори и на 29 септември беше затворен за оскърбление на съда. На края на 4 октомври го освободиха, след като всички видни личности и най-нашумели звезди на Холивуд дойдоха да свидетелствуват в хор за неговите изключителни качества. Графиня Дифрасо пусна в ход политическите си връзки. Неохотно, но все пак бе освободен. Току-що прибрал се в родното огнище, бък си прие Шолен Бърнстейн, известен независим убиец, който срещу скромно възнаграждение му съобщи скривалището на големия Гримбърг. Беглецът се криеше на Юса, стрит в лос Анджелос, т.е. на две крачки. Трябва да си спомним, че Лепке се беше предал на Хувър на 24 август 1939 г. Значи беше срочно необходимо да се заемат с този опасен бъбривец. По лични причини Шулем Бърнстейн отказва да се споразумеят. Налагаше се изключителна предпазливост. Бък си не можеше, без да се изложи на опасност, да използва един от своите калифорнийски екипи от убийци. Той успя да открие Алита Нембаун и Уайти Краков, които също се криеха, и едно друго лице, освободено от затвора, Чемпъл Сейгъл, а за щастие успя да убеди Франки Карбо да оглави смъртоносния екип. След едно начало в кариерата на спортните обзалагания, Карбо успя да проникне в кръговете на бокса. Малко по малко той се специализира в боксовите срещи в средна категория, разшири комбините и те му донесоха луди пари вследствие на опорочени залагания. Неговите методи на натиск върху шампионите не се нуждаят от коментар. Той успя да постави напълно под свое опекунство бика на Бронкс. Джеки Ламота, който успя да отнеме световната титла на французина Марсел Сердан в Детройт на 17 юни 1949 г. В хода на техния бой Ламота получи тежка контузия на едната ръка и ставаше ясно, че Сърдан няма проблеми да вземе реванша, предвиден за 2 декември 1949 г. в Медисън Скуер Гарден. Поне всички специалисти бяха сигурни в това. В началото на октомври, четирима души от хората на Кърбу се настаниха в хотел Кларич, в Париж. На 27 октомври Марсел Сърдан се качва на борда на един костелейшен на Air France на летище Орли. Няколко часа по-късно самолетът се разбива на Тазорските острови. Никой не остава жив. Официалното разследване не стига до никакво заключение. Джек Ламота става световен шампион. На 28 октомври четиримата човека на Карбо не бяха вече в Кларич. През 1961 г. по изобличение на Дон Джордан, световен шампион в полутежка категория, че е искал насилствено да го лиши от свобода на действие. Карбо ще бъде осъден на 25 години. Карбо умира от рак през 1976 г. Трябваше да се действа бърже, защото ако големия грини установеше контакт с Далай, това щеше да бъде краят на лепки. Произнасянето на присъдата му беше предвидено за 27 ноември 1939 година. Четиримата убийци се сменяха предпазливо, за да изучават навиците на Гринбърг. Те бързо се убедиха, че жертвата им излиза само веднъж на ден, вечер, за да се поразходи и се връща с сак с продукти и вестници с настъпването на нощта на 22 ноември 1939 г. Както беше предвидено, Гринбърг излезна от къщи, но този път предпочете да вземе малкия си форт. Един час по-късно той се прибра и паркира, без да забележи един кадилак на кормилото, на който стоеше Алитанен Баум, а до него Чемп Сейгъл. Задните врати се отвориха. Внимателно от тях излязоха Бъкси Сигъл и Франки Карбо. От втората кола Лайт и Краков ги прикриваше. Големият Грини взе пакетите от Форда. Когато се обърна, двама души стояха пред него. Франки мина две крачки пред Бъкси Сигъл, тъй като това беше негово задължение, протегна бавно ръка и изстреля целия пълнител на колта в гърдите на стоящия пред него. Големият Грини има любопитния рефлекс да се опита да хвана една ябълка. Паднала от пакета заедно с него, после се просна, уринирайки обилно. Отвратителен до края забеляза Бъкси. Те си тръгват съвсем спокойно. Една година по-късно Алита Нембаум, задържан за други дейности, разказва за тази акция на прокурора Туркас, който издава заповед за арестуването на Сигъл и Карбо. Преследването на Сигъл беше формално и съдържаше елемент на забава. Всъщност той се криеше у дома си на тавана, в хитрумно прикрито луксозно скривалище. Той съжаляваше само за изгубените слънчеви бани. Неговите адвокати го успокоиха, като му обърнаха внимание, че Таненбаум, който е участвал в акцията, не може да бъде свидетел. Благодарение на тези показания Таненбаум се спаси. Лека по лека неприятностите на Бъкси се уредиха, но трябва да признаем, че той прие опасностите и риска от издъмване, за да спести най-лошото на лепки. Една помощ без никаква изгода за него. От Данемора Лучиано продължаваше спокойно да управлява своите работи, когато в началото на 1940 година. Костело отиде да го посети с лице, много по-тъжно от обикновено, Изглас... Постържещ от когато и да било. Лъки, този път има нещо съвсем непредвидено. Релис се е предал на Бъртън Туркас и Уил О. Дуайер ми каза, че за много народ това е краят. Този долен мръсник пее така, както досега никое канарче не е пяло. Предател, издайник, този, който се поставя в услуга. Бележка на автора: дори ти в тая клетка не си вече в безопасност. Ще трябва да си впрегнеш сивото вещество и да мислиш за това, само за това. Аз ще дойда да те видя и ще действаме според твоите указания. Костело остави лучано, измъчван от нерадостни мисли. От този момент нататък той му съобщаваше редовно до кой куплет беше стигнала песента на канарчето. Организацията разполагаше с двама свои хора между офицерите на полицията, които държаха всеки дневно в течение, за признанията на Кит Туист, наречен изчанчения, за да знаят каква музика да засвири в контрапункт защото предателството на Релис отвори в структурата на синдиката на престъпниците такава пукнатина, че влезлият през нея вятър можеше да помете всички. Глава 8. Предателството на разпети петък. В петък, 12 март 1940 г. към 17.30 часа, на четвъртия етаж на сградата на кметството в Бруклин, в кабинета си заместник, окръжният прокурор Бъртън Туркас, двойник на Ерел Флин, привършва подреждането на досиетата. Започват великденските празници. стаите са вече празни. Както всяка вечер турка схвърля разсеян поглед върху голямата карта, закачена с кабърчета зад бюрото му. Това е план на районите, намиращи се под неговата и на окръжния прокурор О. Дуайер юрисдикция. Бруклин, Бронсвил, източен Нью Йорк, Олтън Хил. Картата е гъсто осеяна с черни точки. Всяка една от тях обозначава мястото на убийство, извършено през последните две години от все още неизвестни лица. Те са повече от 200. Броят им ще се удвои, ако се прибавят нападенията и тежките насилия. Изведнъж телефонът извъня. Туркъс вдигна слушалката. Някаква дама в приемната настоявала енергично да се срещне с него или с Одуайер. Туркъс подскочи, като чу името на посетителката – Рози Релис. Заместник окръжният прокурор нареди да я въведат незабавно. Тя беше млада и хубава жена, носеше тюрбан – а бежовото и палто с кожена яка не можеше да прикрие на тежалото и от напредналата бременност тяло. Настояваше да се види лично с Одуайер, после изведнъж се обля в сълзи. Искам да спася мъжа си от електрическия стол, хълцаше тя. Детето ни ще се роди през юни. Нейният съпруг е Ейп Релис, наречен Кит Туист, изчанчения, едно от най-опасните и най-цинични нищожества на Бруклин. Ейп Релис е еврейн, следени зелени очи, ръце като на горила, които му стигаха до коленете с огромни длани и плоски пръсти на удушвач. Забележително интелигентен, той започна през 1927 година с незаконна търговия с алкохолни напитки, но сам той не вкусваше и капка. Жена му го описва като очарователен и внимателен съпруг, но той използваше безмилостно прелестите на цяла дозина проститутки. Надарен без изключително хладнокръвие. Един драматичен епизод го описва съвсем точно. През септември 1932 г. убийцът Джак художника го издебва с пистолет в ръка насред улицата, твърдо решен да го очисти. Релис остава невъзмутим, без сянка на безпокойство. Добре, Джак, измърморва той кратко. Ти ще ме пречукаш. Но после ще дойде твоят ред. Където и да си, моята банда ще те намери и ще си разчисти сметките с теб. Това ти е много добре известно. Другият, който беше вече обрал луфта на спусъка, се поколеба за секунда. Ейп Релис се възползва от предимството си. Слушай, Джак, какво ще спечелиш, след като и ти ще бъдеш мъртъв? Има ли някакво недоразумение между нас? Да се обясним най-напред, а после ще ме убиеш. Неприятно изненадан, другият не мислеше вече да стреля. Релис става все по-убедителен. Струва ми се идиотско да се трепем един друг, след като има толкова пари, че с лопата да ги ринеш, пак ще стигнат за всички. Ти си отракано момче, защо не се присъединиш към моята банда? Ако аз те представя, моите хора ще те посрещнат с разтворени обятия. Какви ги приказващ, Израмжа все още заплашително другият. Нека да пием по едно, както подобава на делови хора, и да поговорим спокойно, предложи Релис без сянка на смущение. Неговото хладнокръвие помете пред пазливостта на Джак художника, който за свое нещастие забрави, че Релис никога не пие. Този път неговият страшен противник непрекъснато се чукаше. Помирени на излизане от бара, Релис преливаше от сърдечни чувства и правеше на Джак приказни предложения за сътрудничество. Заслепен, той бързаше да приеме. Порядъчно пинал, Джак залита по улицата, преструвайки се на пиян. Релис също залита и го повлича в една безлюдна уличка. Преплитайки нарочно език, той мърмори, сочийки с пръст джоба, в който компаньонът му е напъхал револвера. Ти си луд да се тътриш с това. Тук е гъчкано с ченгета. Ако ни спипат с присъдата, която имаш, веднага ще трябва да се преселиш няколко месеца на завет. Дай ми това желязо. Аз поне имам разрешително. Със съзнание, изцяло замъглено от алкохола, забравил елементарната предпазливост, Джак художника подаде пистолета на своя нов приятел. Нехайно и без да спре да се усмихва, Релис взема оръжието и изпразва пълнителя в корема на Джак художника. След това го захвърля в канала и си плюе на петите. Преминава няколко пресечки. Обеждава се, че никой не го следи, забавя ход и тръгва с несигурна стъпка на пияница. След това разбива с крак витрината на първия попаднал му магазин, оставя се собственикът да го залови и покорно отива с него в полицейски участък. Когато обявяват тревога, той е вече там от доста време. В полицейското релис симулира с пълен успех нетрезвеност. От своя страна един патрул е прибрал на с шест куршума труп на Джак художника. Ейп Релис избухва в идиотски смях. В края на краищата, момчета, фафли той, вие ще можете да свидетелствате, че нямам нищо общо с това. Аз бях при вас много по-рано. И действително, нито полицаите, нито притежателят на магазина допускаха, че убиецът и веселият пияница, докаран в участъка доста преди да бъде открито престъплението, са едно и също лице. Такъв беше Ейп Релис. На 32 години вече имаше 6 продължителни престоя в затвора и притежаваше незавиден абсолютен рекорд по броя на арестите 42 за 16 години, от които 6 за убийство. Всички останали ненаказани поради липса на доказателства и 7 за въоръжени нападения. От юни 1930 г. не са минавали повече от 80 дни, без сей прелис да е вкарван за повече или по-малко време в затвора. Той е там отново до края на февруари. Но този път Кит Туист здраво притиснат до стената е изправен пред голямата опасност да приключи скоро постижно кариерата си с едно хубаво опичане на електрическия стол. Горчива ирония, той сам се напъхва в капана. И това само заради циничното удоволствие да предизвика глупаво ченгетата, че убеден, че и този път ще бъде освободен с извинение. Но шегата неочаквано придоби критичен, смъртоносен обрат. Събитието започна на 25 януари предната година. Този ден върху бюрото на окръжния прокурор Одуайер попадна писмо от изправителния затвор в Исланд. То е изпратено от някой си Хари Рудолф, наречен шегаджията, несретник, жалък изнудвач, излежаващ лека присъда. Той иска да бъде изслушан по повод убийство, извършено в западен Нью Йорк. Но какво доверие можеш да имаш на невзрачен тип, когато самата полиция смяташе за психопат? Все пак Одуайер и Туркас решават да го разпитат. Какво ще загубят в най-лошия случай малко време? Хари Рудолф се явява в свръхвъзбудено състояние. Аз ненавиждам бандата от Бронсвил. Заявява той с влизането си в играта. Бандата от Бронсвил, невзрачното предградие на Бруклин, е добре позната на полицията. Подозират и от дълго време в тежки злодеяния. Но без да могат да спипат нито един от нейните членове, освен за скитничество и дребно хулиганство. Нейн шеф беше Ей Прелис. През 20-те години Бронсвил беше бащиния на тримата брати Шапиро, страшни гангстери, които имаха абсолютен монопол върху целия незаконен бизнес в тази част на града. Най-големият, Мейр, беше истинско чудовище. Подал и порочен, той тероризираше всички, включително и полицията. По същото време бъдещият кит Туист беше един от тайните им наемници. Но той беше и умен, и амбициозен. В деня, когато получи куршум в гърба, защитавайки бизнеса на своите босове, Ей преши, че след като поема такъв риск, съвсем законно е да получава своя дял от печалбите. Братята Шапиро не разбираха нещата по същия начин. Тогава Кит, на 20 години, избуй на кръв, организира своя собствена банда. Това беше избирщина от хулигани. Всички евреи готови да светят маслото на майка си и баща си за 10 долара. Сред тях бяха сам Бъкси Голдстейн, негов съученик Блу Джол, синята челюст. Магун, наречен така, защото винаги беше лошо обръснат, вдъхващо опасения, притежаващ садистична и безгранична жестокост, Денди Хари Страус или Големия Хари и за по вътрешните Питсбърг Фил или Красивия Брумел поради неговата претенция за елегантност. Братята Шапиро побесняха. В района, който те определено смятаха за свой, се образуваше банда от млади вълци, твърдо решени да си извоюват място под слънцето. Като предупреждение, една вечер мейр отвлича от улицата момичето на Релис, замъква го на едно безлюдно място и я смазва от бой. Момичето остава обезобразено за цял живот. Тя е на 18 години. Крафта на Релис се качва в главата и той се заклева да очисти и тримата Шапиро. Решението е взето, но малката му армия не можеше да се мери с силната и добре организирана банда на Шапиро. Много бързо Релис получи горчив урок. Една вечер, предупредени от внедрение като шпионин Джо Силвър за възможността да изненадат двамата по-големи братя Шапиро, Релис, Голдстейн и някои си Дефо се юрват да осъществят едно, според тях елементарно, разчистване на сметките и попадат в засада. Джо Силвър играе двойна игра и ги предава. Един куршум от носа на Голдстейн, Релис получава куршум в стомаха, а Дефо е убит на място. По-бесен от когато и да било, но получен от авантюрата, Релис се сдружи с друга банда от дебютанти сицилианци, ръководени от Хари Хепи Майон и Франк Дашер, дезертьора, Абандандо. Бандата се подвизаваше в района на Оушен Хил и също беше на нощ с Шапиро. При изключването на договора възникнаха затруднения. Майон и Релис, разяждани вътрешно от едни и същи амбиции, никак не можеха да намерят общ език. Все пак те успяха да постигнат съгласие върху простичка програма – да отстранят Шапиро, а после справедливо да разделят обраното. Договорът даде незабавни резултати. От този момент Шапиро ще бъдат преследвани денонощно. В продължение на една година Мейр беше прицелна точка на 19-та тентата. Раняван няколко пъти, той успяваше да се измъкне. Изглеждаше, че шансът е на негова страна. В една нощ на юли 1931 година, релис на на група от ма убийци на дубчи с 18 куршума средния брат Ир Шапиро устроиха засада в форято на къщата на жертвата, като предварително прекъснаха електрическия ток. 66 дни по-късно предателят Джо Силвър, който до този момент успяваше да се скрие, беше отвлечен и екзекутиран с няколко изстрела в главата от Релис и Майон. На свой ред, по-големият от братята Шапиро беше отвлечен на излизане от един бар от Релис, Мейр и Голдстейн. 20-тият им опит излезе успешен. Намериха трупа на Мейр Шапиро, Накълцан от куршуми, нарязан на парчета и натъпкан в две 20-литрови бъчви за алкохол, набутани в мазето на една долнопробна кръчма фист Сайт. Най-малкият шапиро, който до този момент се държеше малко на страна от престъпните начинания на по-големите си братя, продемонстрира желание да продължи тяхното дело и да отмъсти за тях. Той също беше отвлечен от хепи майон, Франк Дашера Бандандо Вито Гурино. Най-добрият стрелец на бандата, дебело 135 кг. чудовище и пицбърдфил. Младият Уили Шапиро беше изтезаван почти до смърт и още жив, беше заровен в пясъчните дюни на Оушенхил. През 1934 г. разчистили терена, Ей Прелис и Хепи Майон си разделиха според оговорката империята на победените и присъединиха към бандите си най-кадърните от хората на Шапиро. Релис и неговият отбор юнаци избраха за своя главна квартира западната стая на Корнер, малко магазинче за бомбони, което служеше и за лихварска кантора. Намираше се на ъгъла на Ливония и Саратога Авеню, отворено беше непрекъснато, откъдето идва прякорът на собственичката Рози Финч. Среднощната Роза. Хепи Майони и Франк Абандандо се настаниха шест къщи по наисток на Атлантика Авеню. Двете банди обложиха всички с още по-тежки данъци, отколкото Шепиро, и тероризираха едната – Бонвил, а другата – Оушенхил. Разногласията между Релис и Майон много скоро се появиха отново. Без съмнение, те щяха да се изродят в братоубийствена война. Когато изведнъж на сцената се появи Албърт Анастасия, кралят на Бруклин. И двата сектора бяха негови. Жестокостта, сръчността и непоклатимата решителност на тези млади свирепи хищници от дълго време Привличаха вниманието на страшния лейтенант и сътрудник на лепки бухалтер. Човек с опит, Албърт Анастасия, считаше, че няма да бъде от полза за никого да остави тези многообещаващи младежи да разпиляват талантите си в планета. Той ми спрати своя доверен човек, Луис Капоне. Казахме вече, че той няма нищо общо с прочутия Ал Капоне, притежател на реномирано заведение, което му служеше за прикритие, Луис. Капоне изпълняваше главната си задача да разрешава на приятелска основа неизбежните разногласия, които възникваха между хората на Бухалтер и Анастасия. Това не му пречеше, когато е необходимо да се превръща в жесток и безжалостен убиец. С увещания и заплахи той убеждава Релис и Майон да останат съюзници, като всеки продължава да контролира своя сектор и в същото време да предоставя на Анастасия и Бухалтер екип от твърди хора. Никой от представителите на престъпния свят в Нью Йорк, който смяташе себе си за печен, не би посмял да отхвърли внушението на човек като Анастасия, освен ако не му е мил животът. Без да изоставят взаимните претенции, Релис и Майон продължиха да работят заедно. До трагичния си край бандите им образуваха голям и здраво споен колектив, който американският престъпен свят кръсти бруклинските комбинатори. Стъчкоизменници и подстрекатели към стачка, биячи на неподатливите профсъюзни делегати, екзекутори на полицейските шпиони или непримирими противници на техните двама големи босове. Те не стояха без работа и дори се наложи бързо увеличаване на щата на ударната команда. Лека по лека те изобретиха и доведоха до съвършенство различни способи за убиване, без да оставят каквато и да е следа. Тяхната жестокост, тяхната ужасяваща ефикасност, привързаността им към професията, страхът, който предизвикваха вдъхнаха ентусиазъм на Лепки Бухалтер и Анастасия и те скоро откриха пред Бруклинската комбина поле за действие в национален мащаб. След кървавите наказателни експедиции и заплахите бандите на Ейп, Релис и Хепи Майон поставиха под пълен контрол Бронсвил и Оушенхил, т.е. незаконния бизнес, изнудванията, експлоатацията на десетки нелегални игрални домове, придружени с лихварски кантори в услуга на играчи без късмет, или на тези, които в момента изпитват парични затруднения. Тези банки работеха по системата 6 за 5. На практика това означава, че за всеки 5 долара заемоискателят се задължава да плати по 1 долар седмична лихва. Обикновено парите се дават за срок от 6 седмици. По този начин в деня на изтичане на срока на заема за всеки 100 долара заемодателят трябва да получи 220, което прави годишна лихва от повече от 1100. Банката се подсигуряваше, като изискваше от своя клиент при отпущане на заема чек за цялата дължима сума, разбира се, заедно с лихвата. По-нататък става възможно неизправният длъжник да бъде преследван съвсем законно за издаване на чек, без покритие, което в САЩ означава неминуемо осъждане на дълъг срок затвор. Но длъжникът, отклоняващ се от плащане, обикновено бива посетен от мускулест инкасатор който като предупреждение му чупи един или два крайника с палка за бейсбол, съобщава за двойно увеличение на лихвата и оповестява за нов къс и окончателен срок. Ако и в този срок нещастникът се окаже неплатежоспособен или не дай Боже направи опит да се оплаче на полицията за назидание, го изтезават до смърт и той изчезва безследно. Тази практика не обезкуражава заемоискателите, които не бяха в състояние да получат заем по легален път и те бързаха към незаконните лихварски кантори на бандата от Бронсвил, а нейните седмични доходи възлизаха на десетки хиляди долара. Релис разшири своята дейност със сводничество и препродажба на крадени коли за безчет престъпници, които ги използваха при своите престъпления. Най-добрите му специалисти бяха Блу Джо Магун и най-вече един пропаднал студент с замечтани очи на име Шолем Бърстейн. Само той беше задигнал стотици и бе заловен един единствен път. Окръжният прокурор на Бруклин и неговият заместник нямаха представа и за една десета от всичко това. До този момент им се беше отдало да спипат и окошарят отделни членове на бандите от Бронсвил и Оушен Хил единствено за скитничество. Ето защо те облещени се вцепениха, когато сутринта на 25 януари 1940 г. Хари Рудолф, изваден от затвора в Рикерс, Айсланд, с дълбока убеденост и за да обоснове решението си да изпее всичко, заяви. Аз ненавиждам бандата от Бронсвил. И на един дъх шегаджията все по-разпалено добави. Тези мръсни плъхове очистиха моя приятел Ред Холперт. Аз съм готов да свидетелствам под клетва. От Дуайер и Туркас онемяха. Ставаше дума за убийство от преди 6 години. Документите от дълго време бяха класирани към дело и сега се наложи полицията да ги изрови от архивите, за да се убедят следователите, че тази история не е изцяло измислена от този хитър Митоман Рудолф. Но не, на 25 ноември 1933 г. младият 19 годишен хулиган Ред Холперт наистина беше намерен в едно запустяло място, цял надупчен от куршуми. Полицията не можа да се добере до никаква следа, за която да се хване, нито до каквото и да било свидетелско показание. Не е вярно, тя можеше да го получи. Изкрещя Рудолф, все по-разпалено. Аз бях там. Ред беше прибран на излизане от къщи от тази измет на Бронсвил. Ей Брелис, Бъкси Голдстейн и Дъки Мейфтур, които го заведоха на разходка. Това е възможно най-класическият метод, използван от престъпниците, да се освободят от несигурен приятел, прекалено бъбрив, съучастник или прекалено лаком съдружник. След като се приспи вниманието му с обилна вечеря с много пиене и украсена с хубави момичета, Предлага се на жертвата посещение в някой изолиран в предградията публичен дом или разходка на чист въздух с кола извън града за подобряване на храносмилането. Пътува се с крадена кола или най-често с колата на осъдения. Той кара до него сяда най-веселият бандит, който с шегите си трябва да отклонява вниманието на жертвата. Палачите сядат отзад. Когато пристигнат на изолирано място и по правило под предлог, че трябва да източат от подутия си мехур изпитото вино, накарват шофьора да спре. За него разходката за подобряване на храносмилането завършва трагично. Тази техника беше измислена през 1927 година в Чикаго от Химнер Уейс, шеф-палач на бандата на Оббенион Муран, съперник на Капоне. Първата известна жертва на тези разходки, без връщане стана някой си Стив Виснески, който беше свил камионите с бира, принадлежащи на бандата, защо не започна да говориш по-рано? Попита Одуайер, все още настроен скептично. Аз опитах. Никой не искаше да ми повярва. А ето и какво си спечелих. Шегаджията извади ризата от панталона си, откри клющавия си корем, пресечен от дълъг червен белек. Те ми направиха това. Те стреляха по мен. За щастие куршумът остана на повърхността и успях сам да го извадя. След тази случка предпочетох да мълча. Но вече много дълго време предъвквам тази история. Тя ме задушава. От Дуайер и Туркас останаха изпълнени с недоверие но дори показанията на Рудолф да се окажеха фалшиви, те им даваха възможност, макар и за ограничено време да изтеглят от обращение много опасни типове. Същата вечер капитан бил на Саливан, шеф на 12-ти полицейски участък, обиколи всички барове с съмнителна репутация в Бруклин в търсене на заподозрените и категорично обвинени от Хари Рудолф лица. Без да е убеден в резултата, той заръчваше на всички бармани едно и също. Ако видите Кит Туист или Бъкси, Кажете им да се явят в 8, утре сутринта в кабинета ми. За голяма изненада на на другата сутрин Ейп Релис и Бъкси Голдстейн са съвсем точни на срещата. Арогантни, весели, без да дават пет пари за нищо. Малката игра продължава. Шегуваше се Бъкси Голдстейн, за когото това беше 25-то арестуване. Бога ми, нямам нищо против, това вероятно ви забавлява, но както обикновено ще излезем след 2-3 дни и пак ще ни се извинявате глупаво. Но и той, и Релис няма да се разхождат никога вече по асфалта на Бруклин. А преди да изтече една година, двамата ще бъдат мъртви. Същия ден след обед, патрул на полицията прибира и третото лице, обвинено от Рудолф, да ки прити Мейфтор, дребничък мошеник, чието единствено четиво бяха комиксите. Никога през живота си той не беше се занимавал с честен труд. Срещу това нищожество застанаха страшни противници – О. Дуайер и Туркас. Най-напред те наредиха тримата арестувани да бъдат изолирани в три различни затвора, за да не могат да установят нелегална връзка помежду си. Релис в Нью-Йоркския затвор на гробовете, Голдстейн в Стейтън, Айсланд и Мейфтор в затвора на графство Бронкс. След това двама детективи, говорещи италиански, Майк Макдермот и Джек Оснато се заеха с Дъки Мейфтор. Полека, полека те успяха да го убедят, че Релис и Голдстейн стоварват всичко върху неговия гръб и ще го превърнат в жертвен нагнец но страхът лишава от дар слово младия хулиган. Колкото и да беше тъп, той знаеше, че още няма такъв затвор, който да е достатъчно сигурен за канарче, което е пропяло. Търпеливо Макдермот и Оснато продължавали подмолната си работа. Те предупредиха Мейфтор, че Релис и Голдстейн са предложили 5000 долара на Хари Рудолф, ако признае, че е лъгал, като ги обвинявал в убийството на Ред Холперт. Информацията беше точна. Рудолф Шегаджията сам издадена от Дуайер и Туркас, че са направили опит да го подкупят при посредничеството на един от задържаните в неговата килия. Той сам потвърди думите му. Другата новина, която съобщи Туркас, окончателно сломи съпротивата на Мейфтор. Жената и детето ти са изхвърлени на улицата, защото не могат да си платят найема. В същото време съпругите на Релис и Голдстейн продължават да се къпят в злато. Травматизиран от това разкритие, Дъки Мейфтор Чийто интелект очевидно беше под нормалния за младеж на неговата възраст, започна да хленчи. Тези мръсници ме зарязаха. И изведнъж на 20 февруари той се предаде. Да, той наистина е участвал в убийството на Алекс Ред Холперт преди 6 години. Вече обработен, той призна и това, че е предоставил на Питсбърг Фил Страус. Един от първите убийци на бандата Корнер, крадена кола, в която 3 дни по-късно е бил намерен труп. Той призна също, че е завел при Релис друг осъден. Стейн, чийто труп беше намерен калциран в едно изоставено място на 1 май 1930 г. А също, че е участвал пак като шофьор в ликвидирането на някой си Сол Голдстейн, отвлечен и екзекутиран през медения му месец на 3 август 1936 г. в катахил от същия Питсбърг Фил. Това бе всичко, което той заяви, че знае. В действителност. Той беше само един дребен съучастник, който не е бил в течение на нещата. Дъки Мейфтор явно е чел комиксите си, докато другите са се занимавали с сериозни неща. Ако следователите искат да научат повече, нека разпитат неговия приятел Прити Сам Левин, който също е участвал в експедицията срещу Сол Голдстейн. Левин не е задържан незабавно. Това беше красиво момче, в което бяха влюбени всички момичета от Бруклин. Благодарение на фините си черти, морните сини очи и русите си къдрави коси от най-млада възраст. Той имаше забележителни успехи сред жените. Накрая се ожени за Хелън, бивше кралица на красотата. Той беше лудо влюбен в нея, а тя го дари с прелесно малко момиче – Барбара. Независимо от всичко при Левин си беше убиец. По-късно следователите узнаха, че той е участвал в убийството на Маранзано и на още дози на други. В момента на сватбата той решава да изкупи предишното си държане и става шофьор в службата за поддържане на чистотата. Но когато през 1939 г. жена му влиза в болницата, за да роди, Левин се вижда принуден да поиска от Питсбърг Фил заем от 100 долара аванс, необходим за клиниката. Така изведнъж той отново попада под зависимостта на бандата от Бронсвил. От този момент той не можа повече да се отърве от дълговете си. За да се разплати, сам Левин стана убиец за бързи поръчки. Това, което не знаеха нито той, нито неговият приятел Дъки Мейфтур е, че като ги арестува, полицията им спаси живота. Бандата беше решила да се отърве от тях. Не ги смятаха за достатъчно сигурни. Заповета за тяхното ликвидиране беше дадена още в средата на януари. Единствено бавното изпипване на всички подробности, което при подготовката на екзекуциите беше практика на бандата, фактически им позволи да оживеят. Мейфтур беше предвиден за 9 февруари. Арестуваха го на втори. Левин трябваше да бъде очистен на 1 март, ако не го бяха прибрали на 19 февруари. В сравнение с Мейфтор, сам Левин беше умен и въобще замесен от друго тесто. Независимо от 48-часовия, непрекъснат разпит, той мълчеше като риба. Тогава Одвайер и Туркас възприеха друга тактика. Те му устроиха среща с Хелън и малката Барбара. Очевидно, тримата се обожаваха. «Искате ли да спасите съпруга си?» питаше рязко турка с бившата кралица на красотата. Това зависи само от вас. Убедете го да говори. Потънала в сълзи, Хелън се хвърля в обятията на мъжа си. Мили, аз те моля. Заради нас, кажи им истината. Като видя майка си да плаче, малката Барбара също започна да хълца. Левин се побърка. Не мога да говоря. Не мога да говоря. Крещеше истерично той. Този ден не каза нищо повече. Но от този момент го обзе мъчително безпокойство за жена му и за дъщерята, които бяха останали без пукната пара. Така по време на една нова патетична среща с тях, той отстъпи. Добре, ще призная, но само това, което ме засяга лично. Разказа им съвсем малко участието си в кражба на автомобил, който бил използван при екзекуция. И нищо друго. Тогава Туркас реши да приложи по-твърда политика. Няма начин сам, ти призна пред жена си. Съжалявам. Но сега тя е вече свидетел на обвинението и нейният живот е в опасност. За да я закрилям, ще трябва да я оставя в затвора. Полудял от ярост, сам Левин зави като животно, но заместник, окръжният прокурор, остана непреклонен. Той беше убеден, че красивата Хелън знае много за нещата, по които съпругът и не искаше да говори. Туркас накара Хелън и малката Барбара да излезнат. Сломено окончателно, сам Левин реши да му изповяда цялата истина за убийството на Ред Халперт. Халперт беше бандит-самец, който до такава степен ненавиждаше ченгетата, че никога не се обличаше в тъмно синьо. Той имаше на разположение крадени скъпоценности и искаше да ги пласира чрез Питсбърг Страус на Корнер. «Искам 3000 бона», заяви той. «Лут ли си? Предлагам ти 7 по 100», възрази другият. «С тези 700 можеш да си изтриеш задника», изрева безсрамно Халперт. Никой до този момент не си бе позволявал такова свободно държане с Хари Страус. Ред Халперт беше пътник. Както обикновено, бандата започна внимателна подготовка за неговото отстраняване. По решение на Ейп Релис и Бъкси Голдстейн, сам Левин, когато Халперт не познаваше, беше избран да го привлече в коварно приготвена клопка. Само, че прити Левин подхожда така несръчно, че Халперт се усеща, стреля първи, не го улучва и се измъква. Ейп Кит Туист и сам Голстейн, след един последен и несполучлив опит да му задигнат бижутата, решават лично да се заемат с ликвидирането на досадника. Те предупреждават Левини и Майфур да наемат обща стая в хотел и по този начин да си осигурят взаимно солидно алиби е в нощта на убийството и ликвидират Халперт с помощта на най-добрия му приятел, някой си Уолтър Сейдж. Бандата определя и цената на предателството. На Сейдж се дава ръководството на игралните машини в сектора на Саливан но през 1937 година възникват подозрения, че той отклонява голяма част от печалбите и по заповед на Ей Прелис Сейч на свой ред бе намушкан 32 пъти в гърлото и гърдите Спикел от Питсбърг Фил по времена. Разходка в планините Кастил, в която взима участие и сам Левин. Трупът беше привързан за игрална машина символ на наказанието му и потопен в самотното езеро Стилдрейк. Веднъж потеглил, шашердисаният прити Левин признава на смаяния туркас прякото си участие в още половин дозина други престъпления. По този начин, той натапя окончателно не само Ей Прелис, сам Голдстейн, Питсбърг Фил, но и техните сицилиански съдружници от Пасифик, Авеню Хари Майон и Франк Абандандо. Сам Левин за първ път цитира името на Луис Капоне, един от лейтенантите на Луис Бухалтер. За първи път пак той прави намек за съществуването на загадъчна, блестящо организирана група от убийци, на която тези хора са шефове, но за която Левин не знае нищо повече. За Релис и Голдстейн, които сами глупаво се хвърлиха в лапите на О. Дуайер и Туркас, признанията на сам Левин и Дък Мейвтор бяха катастрофа. Още повече, че веднага след първите им признания Хари Майон и Франк Абандандо бяха незабавно задържани. На 21 март, около 10 часа сутринта, един от адвокатите на Ейп Релис го предупреждава и той веднага изпраща бързо писмо на жена си. На другия ден в 17,30 тя се представя на Туркас. Никога и в най-оптимистичните си мечти заместникът на окръжния прокурор не можеше да си представи, че Кит Туист, този твърд циник, затворен като огнеопорна каса, невероятно нахален и с непоклатимо самообладание, ще се остави да му изтръгнат каквато и да било информация. Освен това, до този момент той отричаше всичко, дори и очевидното значи можем лесно да си представим смайването на изумения Туркас, когато Рози Релис заявява. Моят съпруг иска да се види с окръжния прокурор. Той иска да говори. Туркас не посмя да повярва на ушите си и я замъкна при Одуайер. Защо Ейп не формулира сам писменно това свое искане? Чудеше се Одуайер. Туркас прекъсна своя началник. Нека не му оставяме време да размисли и да промени решението си, молеше той. Докато под силна охрана Рози Релис Пътуваше към къщи, за да бъде поставена под домашен арест. Туркас се качи в колата си, пресече Ист Ривър и пристигна в Нью-Йоркския затвор на гробовете, за да измъкне Релис. Но е разпет и петък, необходимо е разрешение от съдия, член на Върховния съд на щата Нью Йорк. Малко след девет с капоценното разрешение в ръка Туркас, съпроводен от двама детективи. Успява най-накрая да закара Релис в Бруклин. Убиецът не беше нито разтревожен, нито смутен. Той дори демонстративно се подсмихваше и изглеждаше абсолютно уверен в себе си. Очевидно беше, че неговото решение не беше породено от страх или отчаяние, явно беше резултат на хладнокръвно направени сметки. От и Турка скоро ще забележат това. С влизането Релис повежда играта. Вие не можете да докажете нищо срещу мен. Атакува той и лениво се отпуска върху дървения стол, част от бедното обзавеждане на кабинета на окръжния прокурор. В това точно се лъжеш, Ейб. Отвръща язвително Туркас. Другият повдига рамене с състрадателна усмивка. Вие разчитате само на един човек, за когото всички знаят, че е луд, и на двама невзрачни типа. Но нямате и помен от веществено доказателство, което да е в състояние да убеди съдебните заседатели. Това беше вярно. Релис знаеше, че член 399 на Наказателния кодекс на щата Нью Йорк гласеше. Нито една присъда не може да бъде издадена единствено в резултат на свидетелските показания на съучастник в престъпление, освен ако не е подкрепено с други доказателства или от други свидетели, които да доказват категорично участието на обвиняемия в подготовката на споменатото престъпление в съдебната практика. Този член се тълкуваше така буквално и в толкова тесен смисъл, че е и прелис и сам Голдстейн можеха да се обвиняват взаимно в извършването на 10 убийства и всички техни съучастници да потвърдят. Но въпреки това, те ще да бъдат освободени, ако няма никакво солидно веществено доказателство или свидетелско показание, което да потвърди казаното от тях. Както повечето печени затворници, Релис познаваше закона. Тържествуващ и закачлив, той посочи с пръст Одуайер. Още утре аз ще ви направя най-известният човек в страната обещаваше той. Аз съм в състояние да възпламеня бомба, която да преобърне историята на правосъдието. Истината за стотици престъпления. От нея ще се развълнува целият американски народ. Но преди това се налага да си поговорим насаме. О, Дуайер накара Туркас и полицайте да излязат и остана сам с гангстера, който, изглежда, предварително се наслаждаваше на тържеството си. Малко по-късно, с огрижен вид, прокурорът се срещна със своя заместник. Този нагодник предлагал му помрачаваща сделка. Трябва ли да преговаряме? Това, вероятно, е единствената ни възможност да изпратим на стола дози на убийци. Само той може да го предостави конкретни данни, призна Туркас. Одуайер се замисли за момент. Странна личност бе този Одуайер. Той беше амбициозен, неукротим кариерист. За да успее, беше избрал пътя, следван от много американски политици, решени да си създадат име – закона. Той щеше да стане генерален прокурор на Бруклин в листата на демократите, всемогъщи тогава в щата Нью Йорк. Но за него това беше само един етап. Той мечтаеше за голямо политическо бъдеще. В края на крайщата след Втората световна война, той се издигна триумфално до поста кмет на Нью Йорк, който се смята за сигурно стъпало към президентското кресло. Крахът настъпи през 1950 година, когато той се оказа замесен в политико-финансов скандал, в който по ирония на съдбата се доказват неговите тесни връзки с Франк Костело, политическия съветник на синдиката на престъпниците, човекът, който разпределя подкупите. Но през 1940 година той беше още в началото на кариерата си и решението беше взето бързо. Да се опитаме да направим възможната най-малка отстъпка на тази отрепка, предложи той на заместника си Туркас. През цялата тази нощ на разпети петък, нощ, която познава предателството на Юда и отричането на Петър, се води суров, гнусен и безкраен пазарлък между Ейп Релис и представителя на властта. По-късно американският печат така и ще кръсти това дело – предателството на разпети петък. Убиецът поставяше въпроса ребро. Той искаше срещу направените признания да бъде освободен изцяло от отговорност. Такова предложение бе видимо неприемливо. Общественото мнение с право може да се противопостави. Отдуайр направи контрапредложение. Ние ще ти разрешим да пледираш убийство втора степен, непредомишлено убийство, което не води до смъртна присъда, и аз лично ще настоявам да се държи специално сметка за помощта, която си оказал на правосъдието. Рели си ядосано удари си умрук по масата. Дума да не става, извика той. Не приемам никакви обвинения в убийство. Изпълнената с злоба разправия продължи цяла нощ. Накрая двете страни се споразумяха за нещо средно но почти приемливо и за двамата благодарение на една тънка особеност на американския закон. Никой обвинен не може да свидетелствува против себе си, неговите показания не могат да служат като доказателство за собствената му вина, Ей Прелис не ще може да бъде обвинен в извършването на разкритите от него убийства, но в същото време получените от него сведения ще помогнат в изясняването на тези случаи. Евентуално той може да бъде преследван единствено за престъпления, които не е издал, и разбира се, само при наличието на убедителни веществени доказателства. В края на краищата на Ли Томас Дауи, главният съперник от републиканската партия на О. Дуайер, използваше същите методи при получаването на важни сведения. Накрая към 4 часа сутринта Ей Прелис се почувства удовлетворен за да докаже на своите събеседници добрата си воля и че имало смисъл да се преговаря с него. Кит нанася е страшен удар, който ги накара да се втрещят. Той им разкри истината за убийството на Дъч Шулц. До тази минута в продължение на пет години истинските подбуди за ликвидирането на холандеца бяха останали неразкрити. До тогава се смяташе, че убийството на Шулц е резултат от обикновено съперничество на бандити, мислеха дори, че е някаква тъмна женска история. За пръв път Релис съобщи на поразените от Дуайер и Турка сензационната истина, Дъч Шулц е убит по заповед на големите шефове на синдиката, защото е пренебрегнал категоричната им забрана и се е опитал на своя глава да убие Томас Дауей, неговата немасис. В един вестник Шулц прочел тази дума, която на гръцки означава отмъщение, и наредил да му обяснят смисъла. Той намерил, че това звучи много изискано и започнал да наричат Дауей само немасис. Приведените от Релис доказателства разкриха механизма на аферата, дадоха възможност да се идентифицират точно убийците и позволиха да бъдат арестувани незабавно Чарли Бик Уоркман и Менди Уейс, друг лейтенант на Бухалтер. На третия кит Туист знаеше само прякора – свинята. Той беше шофьорът. Всъщност, той се беше изнизал предварително заедно с Уейс, който трябваше да прикрива бягството на Бик Уоркман. Бик само би Дъч Шулц и тримата телохранители. След това намери време да прибере парите на холандеца и да изчезне пеша понеже нямаше никакво доверие на банките, Шулц носеше със себе си огромни суми пари – до около 30 000 долара. Бик Уоркман беше пламенна натура, но надарен и с завидно хладнокръвие. До този момент в полицията считаха Чарли Уоркман за гангстер от втора ръка. Всъщност Ейп Релис показа истинското му място в иерархията на синдиката. Надарен с космическо хладнокръвие, този безпощаден убиец, винаги облечен дискретно, Елегантно заемаше привилегировано положение. Намираше се единствено под командата на големите босове. Понякога дори присъстваше на събранията на Висшия съвет и му доверяваха деликатни задачи, които той изпълняваше безупречно. Така от момента, в който Шулц бе осъден от събратята си, до момента, в който Далай трябваше да бъде убит, имаше само 48 часа време, за което Уоркман трябваше да ликвидира холандеца. Той изпълни тази си мисия за по-малко от 12, практически сам. Като при това жертвата беше повече от всякога предпазлива и излизаше винаги за обиколена с страшни телохранители. Неуморим, Релис говореше повече от 3 часа. Отдавна се беше съмнало. Явно доволен от ефекта, който произвеждат върху изнорените Дуайер и турка с потрясаващите разобличения, Кит им обеща с вид на Победител. Сега ще ви разкажа всичко за най-малко 50 затънали до гуша първокласни убийци и ще ви дам възможност да ги окошарите без всякакъв шум. Глава 9. Murder Incorporated, корпорацията за убийства. Ужасната изповед ще трае точно 12 дни. Ще изтощи един екип от стенографи, които ще изпълнят 25 дебели тома голям формат. После ще се наложи да бъдат мобилизирани денонощно в продължение на 6 месеца 38 офицери от полицията и 21 помощници, само за да бъдат проверени точка по точка сведенията, които издаваше предателят. Но всички негови разкрития бяха неизменно съвършено точни. Ей Прелис притежаваше изключителна, дори смущаваща памет. При направените по-късно проверки се оказа, че тя нито веднъж не му е изневарила. Дори след години той си спомняше без грешка не само факти, дати, места, имената и на най-незначителните участници, но и менютата на обедите, цветовете на костюмите, отличителните черти на съвсем незабележими свидетели. Той беше в състояние да опише с подробности неизвестен купувач на Пури в магазин, Намиращ се на мястото на престъплението, или да посочи съвсем точно мястото на бензиностанцията, където е бил закупен бидон с бензин, послужил за изгаряне на трупа. Туркас и неговите заместници, ужасени и изтощени, се сменяха при него през деня, а често и през нощта. Нямаше нужда да му задават въпроси. Канарчето пееше самостоятелно, непринудено, неуморно и с видимо удоволствие. Преди дори да го попитат следователите, той им предостави възможността да съберат и обединят смазващи веществени доказателства. Следи за намирането на много важни свидетели. Релис беше неудържим. Той говореше с радостно удовлетворение на добър работник, владеещ и извършващ безупречно работата си, очарован от страшната погнуса, която неговите показания предизвикваха услушателите. Той предоставяше най-страшни подробности, без сянка на притеснение и когато турка сухо отбеляза факта, Релис се засмя силно и му отговори с чудовищен цинизъм. Вие сигурно ще сте били много покъртен, когато за първи път сте пледирали за смъртна присъда. Но на десетата не е било същото, нали? И с мен е така. Въпрос на навик. Полека-лека пред смазаните, вцепенени от безименен ужас следователи изчанчени разкри съществуването на истинска индустрия за убийства по поръчка. Една огромна промишленост за услуги по убийства, Разпростряла пипала по цялата територия на страната, която работеше в изумителни мащаби, с изключителна, ужасяваща съгласуваност и точност, с ефикасността на забележително добре смазана машина. Най-смущаващото е, че през всичките тези 10 години на всекидневна работа на тази чудесно организирана мрежа от главорези, извършваща убийства, нито правителството, нито правосъдието, нито ФБР. Или местната полиция никога не са подозирали съществуването на това, което печатът ще наречее Murder Incorporated етикет, който може да бъде преведен корпорация за убийства, сдружение на убийци или анонимно дружество за убийства. Звезда, звезда, звезда. Основите на това истинско обединение за убийства бяха поставени през 1929 г. по време на конференцията в Атлантик Сити. Едновременно с създаването на Синдиката на престъпниците бяха разпределени териториално и по сектори различните дейности. Делегатите на високо равнище на американския престъпен свят се заклеха да се подчиняват на тайния кодекс, който те сами изработиха. Той регламентираше точно отношенията между бандите. Всеки от главатарите запазваше властта си на живот и смърт над своите хора и в рамките на възприетата и известна на всички юрисдикция. Освен това, дори върху неговата собствена територия, когато възникнеше проблем с някоя друга банда, на главатаря беше забранено сам да раздава правосъдие. Трябваше задължително проблемът да бъде отнесен до големия съвет, който синдикатът избираше между най-мощните самишленици, за да се съблюдава редът в семейното огнище. Големият съвет трябваше да бъде съдник при решаване на важни конфликти, които биха могли да се изродят в кървава баня. Съветът трябваше да решава самостоятелно всички въпроси, които можеха да поставят организацията в опасност. Във всички тези случаи, само големият съвет имаше право да взема решение. То се взима с просто мнозинство след своя города процес, където обвиняемият винаги отсъства и неговото становище се защитава от един от членовете на Еропага, който обикновено го представя. Оправдателните присъди бяха изключени, а големият съвет произнасяше една единствена присъда смърт. Но след като конгресът от Атлантик Сити избра директорията, веднага възникна въпросът да й се дадат възможности, които да осигуряват изпълнението на произнесените присъди дори против големите босове и разбира се, членове на директорията. Това беше условие Сайн Кло, нон за съществуването и за действеността на синдиката. Сред бандите, които предоставяха услугите на екзекутори срещу заплащане, с изключителна репутация се ползваха специалистите от бруклинската комбина Ейп, Релис и Хепи Майон, и те успяха да се настанят и да завладеят онези групи от американския престъпен свят, които се занимаваха с контрабанда и проституция. Членове на Големия съвет Лепке Бухалтер, Албърт, Анастасия и Джо Адонис имаха не един случай да наемат за услуги своите протежете от Бронсвил и Оушенхил за многобройните си съдружници. Списъкът започва с най-могъщи от всички Лучано. Тези, които прибягваха до добрите услуги на убийците Релис и Майон, не скъпяха похвалните си слова по техен адрес. Всеки убиец, влизащ в отрядите на бруклинската комбина, беше хитър, коварен, прецизен и свиреп майстор. Скоро заваляха договори от всякъде всички извънредно деликатни екзекуции, включително и някои уреждания на вътрешни сметки, се възлагаха на тъкс, това е прякор, даван на убийците по аналогия с удушвачите от индийската секта тъкс, която тероризира Индия през 19 век. От Бронсвил и Оушенхил, но винаги с посредничеството на техните големи шефове Албърт Анастасия и Лепке Бухалтер. Точно на тези големи експерти големият съвет от сега нататък поверяваше екзекуциите на всички, които осъждаше на смърт. От 1934 г. Бруклинската комбина разви своята дейност в национален мащаб и не само се разшири фантастично, но и в очите на целия престъпен свят стана бригадата на Големия съвет, натоварена с запазването на вътрешния ред в синдиката. Тя се оформи иерархически, разшири се, като запази свирепата вътрешна дисциплина. За неячийска работилница в началото, тя се превърна в истински тръст за убийства от всякакъв вид. Роди се Murder Incorporate. Естествено това име беше дадено от журналистите, любители на сензации, но време на аферата около откриването му през 1940 година. То не е използвано никога от гангстерите на синдиката. Те продължиха да използват названието Бруклинската комбина. За 6 години този чудовищен картел от професионални убийци ще развива ужасяваща дейност. Ей Прелис с удоволствие правеше пред вцепенените от ужас от Дуайер и турка с невероятен баланс. Неговите признания ще позволят на правосъдието най-накрая да хвърли светлина върху 83 неизяснени убийства, само в района на Нью Йорк и на повече от 200 други, извършени по цялата територия на САЩ. Равносметката е ужасяваща, но непълна. Изчанчения издаваше само тези убийства, в които той лично е участвал и познаваше и върху които можеше да предостави точни подробности и да покаже следи. Но той предполагаше, че общото число на жертвите, ликвидирани от наемните убийци на анонимното дружество за убийства, са повече от хиляда. Той несъмнено знаеше какво приказва. Самият той заемаше в иерархията на тази организация за доставка на смърт длъжността директор по техническата част. Намираше се в непрекъсната връзка с големите работодатели и беше натоварен да предава техните заповеди на отрядите от убийци, да разпределя договорите, да осигурява тяхното точно изпълнение и да раздава заплатите. Без да чака да го молят, Релис изясни до най-малките подробности разклоненията на структурата на организацията, методите, средствата, състава на нейните отряди от убийци. Той старателно уточни отвратителните сфери на действие на своя олтър и го хепи майон и списъка на звездите убийци на бруклинската комбина. Франк Дашера Бандандо, сам Бъкси Голдстейн, Хари Питсбърг, Филстраус, Вито Гурио, истинско чудовище, грозен и невероятно дебел, Сеймър Блумагун, мълчаливия Макс Гроч, Чарлз Уоркман и Албърт Али Таненбаум, с очи на английски шпаньол. Отклонил се от Правия път, син на хотелиер от Кацкас, Таненбаум беше направо мобилизиран от Бухалтер и Гурах Шапиро, които притежаваха заведението на баща му. Те направиха от Али, който страстно обичаше игрите, професионален убиец като покриваха дълговете му. Но най-вече, и това беше голяма придобивка, Релис показа на О. Дуайер и Туркас ролята в главната квартира на бруклинската комбина, която изпълняваха Менди Уейс и Луис Капоне, лейтенанти и доверени лица на Анастасия и Лепки Бухалтер. Чрез тях главатарят на Murder Incorporated щеше да бъде хванат в смъртоносна клопка. До този момент, благодарение на безпощадната си суровост и свирепост, Лепки Бухалтер не беше картотекиран и беше осъждан само като контрабандист на наркотици и мошеник. За правосъдието той беше главатар на банда, както другите. Разобличенията на изчанчения изведнъж показаха на слисаните от и Туркас истинското му лице. Това на върховен шеф на най-отвратителното колективно предприятие за убийства в цялата история на новия свят. На Бухалтер помагаха директно Джо Адонис и двамата изпълнителни директори – Албърт Анастасия в централната част на страната и Бъкси Сигъл, елегантният приятел на целия Холивуд за целия Запад. Голям специалист по бомбите – Албърт Анастасия, който със собствените си ръце бе извършил 21 известни убийства, без да говорим за останалите, и няма да бъде никога съден дори за едно от тях, си безпечелил показателния прякор бум-бум. Що се отнася до Бъкси Сигъл? на него заедно с други престъпници официално му бе потърсена сметка за убийството на Масерия и полуофициално за замаскираното убийство на Телма Тот. Но както и повтаряше Ей Прелис, извън вътрешните уреждания на сметки между бандите тези четирима, отговарящи за всичко, не предприемаха нищо без формалното съгласие на големия съвет и на неговия окошарен шеф Лучано